възкръсна в третия ден, за да можем да получаваме оправдание пред Твоя Небесен Отец и пред нашия Небесен Отец. Молиме Те, Господи, да ни пазиш, да ни помагаш, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно от Теб и от Твоето учение. Защото Ти предупреди учениците Ти, че ще дойдат много лъжи учители, много лъжи пророци, много фалшиви водачи, които ще измамят мнозина, а и себе си ще мамят. Молиме Те да ни пазиш в пълнотата и чистотата на Твоето Евангелие. Помогни ни да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, за да имаме добър успех, където и да отидем. Благодарим Ти, Господи, че ни даваш и този ден да си спомним за Твоите страдания. Господи, молиме Те Ти да ръководиш това събрание, Ти да говориш на сърцата ни. Молиме Те, Господи, за нашите близки, които стоят далеч от Теб, които не Те познават, привлечи ги към себе си. Амин. И прибави ги към спасяващите. Молиме Те за тия души, които имат нужди и проблеми. Молиме Те за Цветелина, да дадеш мир в душата и да я успокоиш, че Ти си мощен и силен. Да й дадеш съвършено здраве и тия предположения на лекарите да излезнат съвършено фалшиви. Молиме Те и за другата Цветелина, Господи, подари мир и спокойствие, дари здравословен сън. Молиме Те за Кристина, Господи, освободи и да настане мир и в дома на сестра Розалия. Мир да има и в дома на брат Иван и сестра Мария. Мир да има в домовете ни. Мир да има в църквите ни. Мир да има в България. Опази страната ни от природни бедствия. От катастрофални наводнения, земетресени и други бедствия, опазени от терористични акции. Мъдрост, сила, здраве давай на войниците и на полицаите да разкриват всеки терорист, който прекрачи границата на България да бъде обезвреден. Слава да бъде на идвито. Ние вярваме, че това е напълно в Твоите възможности. Амин. Молиме Те за нашите сънародници, пръснати по целия свят. Господи, пази ги от всяко зло и помагай им да си намират работа, квартира, каквато нужда има там, бъди с тях, защото са странници в чужди страни, бъди с тях, помагай им, Господи, слава Тебе. Молиме Те да благословиш това наше събрание, да го ръководиш Ти, Души Святи, Ти да бъдеш в сърцата ни и в умовете ни. Дай ни, Господи, благодат за говорене, благодат за слушане, за хваление, за молитва и ни дай силна памет, това, което четеме, това, което изучаваме, да го помним, да го запечатваме. Амин. Господи, слава да бъде на името Ти. Пази ни също така от еретически книги, учения, учители, ето бълват различни книги, носят ги и тука. Господи, помогни и дързост и смелост дай на моите брати и сестри и на нас да отсичаме, да отпърляме, да гориме тия буклуци и да не ги внасяме в домовете си. Амин. Понеже си казал, не внасяй никаква мерзост в дома си. Слава да бъде на името Ти, благодарим и Ти. Поклон на святото Ти име, Свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. За Цветелина, значи на стената е подпряна една черна решетка, голяма черна решетка, така няма логика, така стои. Стои. Да не се... Може ли 520 песен да пеем? Ако има тук. Ах, колко радост там!
da ne je druga. Brat Ivane, 520. A koliko radiš? Čakam vam. A, to je, to je. To je, to je. Посоедините сердца. Там, там, где дерево, то на живот цепти и там. Спасените, ота земля степа. Ага, да я знаю, ме, срамота, сколько шубов. Радостна, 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 Se signe mu domani.
700.
имаю. Вътре в сърцата ни, изпълни сърце ми, Духе Святи, изпълни със силата си ти, изпълни сърце ми, Духе Святи, изпълни със силата си ти. Заблудай сърцето ми, заблудай, да принадлежа само на Тебе. Заблудай сърцето ми, заблудай, да принадлежа само на Тебе. Я мисля, че в Шион... 83-та песен, бил ли си умит кръвта? Да пресвятата кръв на Христа дал на Него повач не бъдеш и ще станеш копял от сега за кръвта Христа, бил ли си ти омит от греха, алилуя, дали дрехите твои са без петна, бил ли си ти омит от кръвта, дали ходиш всеки дневно за Христа, бил ли дали небо се надяваш ти всегда, бил ли си ти обид във кръвта, във кръвта на Христа, бил ли си ти обид от греха, алилуя, дали дрехите твои са без петна, бил ли си ти обидна кръвна? Ще ли бъдат бедни дръжите твои в пришествието на Христа? Ще ли си готов тебе да влезеш ти? Бил ли си ти обидна кръвна? Бил ли си ти обид от греха, алилуя, дали дрехите твои са без петна, бил ли си ти обид във кръвта, грешни трипи вече не те игри, но оби се в кръвта на Христа. Пълна прошка има само се смири, ти оби се сега във кръвта, във кръвта на Христа. Бил ли си ти обид от греха, алилуя, дали дрехите твои са без. Кога става умиването в кръвта? Когато си признаеме греха, когато го изповядаме и когато се помолиме Господ да ни прости греховете. Не може автоматически, нали, да бъдем очистени, защото това е една от грешките,
която се проповядва масово по евангелските църкви, един път умит в кръвта, край. Може да правим какво си искаме, вече сме умити в кръвта, не има проблем. Но ако некои се греши, казва апостол Иоанн, имаме ходатай на небесата. Ходатай? Кога ще стане ходатай, ще ни измие от греховете. Ако изповядаме греха си, той е верен да ни прости греха и да ни очисти от всяка неправда. Ние сме свидетели как хора, които като изповядат греховете си, Бог ги освобождава и ги сега. Тие, които крият, макар и да разчитат и казват, моите грехове Господ ги е простил. Моите грехове, вие виждате с тази жена, не е простила на баща си. Не е само това, е масово веле. Друг не е простил на майка си. Друг не е простил на брат си. Не може да прости. Нема да му проста, никога нема да му прости. Ами Господ нема да ти прости. Нема да казвам за вас, айде. Двете цел живот се карат, ама не може бе, сестрички обичат се и се карат. Братя се карат, не може да се понасят. А бе, то пише некъде в притчи, че не дай си Боже, нали, омразата на брата е по-жестока от най-големия брак, когато се намразат братя и сестри. А не трябва. И тогава, кога ще ни умие кръвта на Исус? Има едно условие, казва апостол Петър. Ако живееме духом, кръвта на сина му ни очиства от всеки грех. Но ако живееме плътски, няма как да стане. Ако живееме духом. И тогава кръвта на сина му ни очиства от всеки грех. И трябва да се стремиме да живееме духом. Как? Ами като се стараваме да търсиме общение с Господ, да бъдем всеки ден с Него, както пяхме предната песен, дали търсиме да бъдем с Него постоянно, или от време на време. Да търсим общение с братята, да четеме Словото, да го запаметяваме, да го вярваме. И въпреки това ще ви кажа нещо, което Бог няма да се впечатли от човек, който знае на Исус цялата Библия. Той няма да се впечатли. Защо? Ами защото и Сатана знае Библията. Сатана знае цялата Библия, мо-та-мо. Бог няма да се впечатли от човек, който вярва на цялата Библия. Защо? Защото и бесовете вярват. И бесовете вярват. Очудвате ли се? Защото много хора сега, ако знам, еди колко си глави отбива, колкото ги знаеш. Ако нищо не изпълняваш, каква полза, че ги знаеш? Или трепереш. От кого се впечатлява Бог? От смирение и съкрушение духом. От кого се впечатли на кръста Исус? Ние справедливо сме наказани. Запомнете тая дума. Защото много хора идват тук, сядат и казват, нищо не съм грешил, нищо, а па съм болен и нищо. А разбойника на кръста каза, ние справедливо сме наказани, а той не е сторил никакъв грех. И това нещо впечатли Исус. Ние справедливо сме наказани. Една сестра ми разказа, че някакви сестри са я оскърбили много жестоко, отразали се, ама много жестоко. И много е била наранена. И много я е болела. Дълго време. Обаче един ден казала на Бога, Господи, ами те са прави. Те са прави. Аз съм им дала повод така да постъпа с мен. И веднага вика огорчението изчезна. И сега съм готова да ги прегърна и да ги разцелувам. Те са прави, аз съм дала повод. Разбирате ли? Това впечатлява Бог. Хананейката.
Да, Господи, но и кученцата се хранат от трохите, които падат от храната на... Какво каза Исус? Обърна се и каза, нито в Израел намерих толкова. Впечатли го. Впечатли се от нея. Това впечатлява Бога. Разберете го, защото много хора казват, че не учат цели глави от Библията, че се моля цяла нощ и две нощи да се молиш, аз съм го правил и Господ каза, стани, няма да иде. Защо? Защото трябва да предпочита вярващите пред невярващите. Трябва да влезем в семейството на Христос, а не в семейството на дявола и оттам да идва от време на време да търси и церени. И да живее там в греха и в света и от време на време да търси и церени, когато закъса. Така ние ще продължим и с още една песен. Кажете, коя беше там на Голгота? 577. Христови чуден кръст. Ма къде? Абе, на другите ги има, но тук ги нема. 677. Там он еди на Голгота. Коя? 5? 677. 5? 677. Да си спомним за Голгота. Yeah.
90. Любов Божия е. Нека ти стане и възкръсна наши спазме, брате. Той вече е възкръснал и приме се я за кръста. Ама днеска ще си спомним за смъртта му се. Днеска ще си спомним, но той е вече за кръста. Той каза, помнете смъртта ми, не познава с нека, запознете възкресението. Ама ще се възпеем и възкресение. Айде, жив е. Кой? Е, сестра Ваня ще каже кой номер. Жив. Слава окръжен, се води нас живота.
Христос воскресна! Наистина воскресна! Христос воскресна! Наистина воскресна! Христос воскресна! Наистина воскресна! Слава на Бога, Ти воскресна! Добре, спираме с песните. Благодаряваме напред. Знаете, че ние вървиме наред. Говорихме вече за Възкресение. Във вторник сигурно сте слушали, гледали. Слава Богу, и по телевизията започнаха да предават. Но ние си караме наред по Библията. И стигнахме до 12 глава от второто послание на апостол Павел до коринтяните. Да се хваля не ми е от полза, а при все това ще мина към видение и откровение Господне. Знае един човек във Христа, който преди 14 години с тяло ли не зная, без тяло ли не зная, Бог знае, беше грабнат и отнесен до третото небе. И знае този човек с тяло ли или без тяло не зная, Бог знае, че беше грабнат и отнесен в рая и чух неизказани думи, които човек не може да изговори. С такъв човек ще се похваля, но със себе си няма да се похваля, освен с моите немощи. Ако пък поискам да се хваля, няма да бъда безумен, защото ще кажа истина. Но аз се въздържам да не би някой да помисли за мене повече, отколкото вижда в мене или чува от мене. И за да се не превъзнасям с премногото откровение, даде ми се жилова плата ангел Сатанин да ме бие по лицето, за да не се превъзнася. Затова три пъти молих Господа да го отстрани от мене, но той ми рече: стига ти моята благодат, защото силата ми се в немощ напълно проявява. Затова и много по-голяма радост ще се хваля с немощите си, за да се седи в мене силата Христова. Затова добре ми е в немощи, в обиди, в нужди, в гонения, в притеснения, заради Христа, понеже кога съм немощен, тогава съм силен. Станах безумен с хвалбите си, Вие ме принудихте, от вас трябваше аз да бъда препоръчван, защото в нищо не съм по-долен от върховните апостоли, ако и да съм нищо. Белезите на апостол се показаха на дело пред вас от всяко търпение в личби, чудеса и сили, защото поколко сте останали по-долни от другите църкви, освен по това, дето аз сам не ви дотегнах. Простете ми тая вина. Ето трети път се готвя да дойда при вас и няма да ви дотегна, понеже аз търся не вашето, а вас. Не децата са длъжни да събират богатство за родителите, а родителите за децата. На драго сърце ще жертвувам и сам ще се пожертвувам за душите ви, при всичко, че обичайки вас извънредно мерно съм по-малко обичан от вас. Да кажем, аз не ви отекчих, но бидейки хитър с лукавство вземах от вас. Да не би чрез някого от ония, които изпращах при вас, да съм ви изкористил. Аз помолих Тита и пратих с него едного от братята, да не би Тит да ви е изкористил в нещо. Не в същия ли дух ходихме, не по същите ли стъпки? Пак ли мислите, че се оправдаваме пред вас? Ние говориме пред Бога Христа. И всичко това, възлюблени,
за ваше назидание. Защото страхувам се да не би, кога дойда да ви намеря не такива, каквито желая, също и вие да ме намерите не такъв, какъвто не желая. Да не би да има у вас раздори, завист, гняв, свади, клевети, клюкарства, гордост, бъркоти. Да не би пак като дойда да ме унизи у вас моя Бог и да оплаквам мнозина, които са съгрешили преди и не са се покаяли за нечистотата, блудството, разпътството, що са извършили. Амин. Така може да седнете. Така. Апостол Павел е принуден да говори за себе си и за тия откровения, които той е получил от Бога, за това негово пътуване до третото небе, за това, което видял и чул там, което той не може да го изговори на човеците. Защо не може? Защото човеците не вярват. Не вярват и ще похулят това, което той говори и ще издадат шамарите после. Когато той разказваше пред Пест и пред Агрипа какво се е случило с него пред Дамас, те повярваха ли? Пест казва, полудял си, Павле, много от учените води до лудост. А Агрипа му каза, още малко и ще ме направиш християнин. Но как го казва? С ирония. И затова той казва, че не може да ги говори тия неща. Обаче... Защо е друг човек? Защо е друг човек? Как познава човек? Те ще е ясно. Моля? Какво? Кажи какво негодуваш. Искам да кажа, че текстът ясно казва, че друг човек познава който е бил там, а не самия той. Така ли? Друг човек е бил там. Ти така ли вярваш? Че апостол Павел не е бил на трето небе. Вие така ли вярвате, че той не е бил? Не, разбира се. За него става дума. Той от скромност го говори. Обаче, след 14 години, след историята пред Дамаск, апостол Павел беше лично от Господ Исус Христос обучен. И той това не го е разказал на никого и го нема и в Библията. Ама на едно место пише, че тогава отидох в Йерусалим при кои? Верните. И го разказа на верните. И те признаха, че от това, което той е научил, от това, което те са научили, е едно и също. И затова вече продължи да проповядва като апостол. До третото небе не можем и ние да ги разбереме тия неща. И нема да ги разбереме, защото казвам ви, защото не вярваме. Ако на некои от нас нещо се даде такова и го разкаже, на нас ние си, то нещо има халюцинация. Дали? Знае. Вчера гледах някакво дете, е снимано и зад него е един ангел. И отиват по фотографиите и питат какво е това, как нещо, грешка ли е там при промиването ли са го направили. Викат, нема, всичко е точно. Всичко е точно. Обаче хората не го вярват. Не го вярват. И аз ще се похваля, като безумен казва апостол Павел, че преди много години видях същата такава светлина в дома ни на Възкресение Христово, стаята се огря и видях нещо, което няма да ви го кажа, че ще се подиграте и може да издадете шамари. Но имах тая неразумност
да отида при едни много духовни братя в Първа Пятидесетна църква и да им го разкажа. Те се подсмиваха и един от тях ми каза: а, ти си станал екстрасенс. През нощта сънувах, че същото това нещо съм го написал на един лист и сме същите тия хора пред вратата на Бачо Киро и аз го хвърлям в една локва. Какво направих? Хвърлих бисерите на свине, на святите неща на псето. И те се разбръмчаха. Но продължавах да бъда неразумен и отидах на 52-а 50-та църква на Зъбчето и в една сряда има ли някои видения, откровения, нещо да ни насърчи, и аз имах неразумието да стана и да го кажа. Отново, пак видях тия иронични погледи и една много духовна сестра, която работеше между другото такава журналистка, стана и казва: брат Петре, да не би да си изживял нещо сексуално. Пред Бога ви го. И аз тогава си казах: сега хвърлих бисерите на свинете. Защото свинете от сексуално повече нищо не разбират и не знаят. И тук искам да ви кажа една братска любов. Братска любов. Да чуете нещо от братска любов. Когато ви говорят, тия внимавайте, пресявайте и свърлите. Сексуалността е един от най-големите дарове на Твореца. Когато е създавал мъжа, Бог е вложил в него истински сексуални желания и така нататък. Какво значи това? Плътски християни, запомнете ме, брате и сестри, в небето няма да отидете с сексуалност. Чувате ли? Защо? Защото нито се женят, нито за мъж отиват. С сексуалността ще отидете в ада. И там в ада тая сексуалност ще гори във вас, ако не се покаяте и ако не се освободите. Най-големия дар е сексуалността. И тая там журналист: ти си живял нещо с себе, какво сексуално, бей, какво сексуално? Занемяваш от присъствието на Бога. Занемяваш, и аз извих: Господи, иди си от мене, защото съм грешен човек. От темето на главата ми до петите ми сила е нагоре и надолу. И те си измаха и викат: абе, брат Петър, що си го изгодил? Що не му поиска нещо? Е, ако на мене се явил, ще му поискам нещо. Я, Исусе, дай ми това и това. Защо ще му поискаш? Ама защото си просек. А Господ не иска да бъде просеци. Дал ли ни е всичко? Главни ли сте? Жадни ли сте? Боси ли сте? Голи ли сте? Какво искате? Лека кола и голям апартамент или самолет? Да ви даде самолет. И какво стане, се катастрофират и ще загине. Затова го казвам, затова не разбирам апостол Павел, че не трябва да се казват тия неща. Тук ли е брат Тодор? Тук е. Ето, извинай, че го казвам, но той е решил двама души, а това трябва да се говори. Двама добри хора, много добри, нали двама беше? Много добри хора. Решил да им помогне да повярват. И занесъл такива книги християнски на тия хора. За да повярват, защото били добри, кротки, много добри. И когато вземали тия книги, те се разпсували, започнали да крещат и да викат против Бога, да хулят. И какво стана? Умре. Защо? Защото Бог поругаем не бива. Бог поругаем не бива. Имаше един втори братовчет. Брат Лазар ме запозна с него, втори братовчет, по бащина ли? Ние сме по майчина ли? Неговата майка и моя баща са първи братовчети, ние с него сме втори братовчети.
И ние се запознахме с неговия братовчет по бащина Лиде, който е много известен оперен певец, мисля, че в Италия ли е сега, майче в Унгария пееше там, в Будапешта. Запознахме се и те са втори братовчери. И той, нали, запознахме се, нещо има проблеми с здравето, майка му Бог и цари от Паркинсон. Бог и цари майка му от Паркинсон и той знае това. И той, негов братовчет, отива при него и му казва, абе тук долу към Арци имаш един братовчет, що не го извикаш да се помолите на Бога? И Лазар ми казва, и той казва, започва да псува всички богове и богини. От тая дума. Разбирате ли защо не трябва да се казват някакви неща? Парализира се Димитър и си отиде. Защо? Защото Бог поругаем не бива. Ето, майка му, християнка, смирена, кротка, от Паркинсон, Бог и цари, той ми дай царението. А той се закоравя. Почна да псува и си замир. Защо? Бог няма си церемони с никой. Ни цар, ни с господар, ни с никого, ако худи Бог. Какво трябва да правим? Ако искаш някой твой близък, родина, приятел да повярва, кажи му, какво мислиш? Съществува ли Бог? Не съществува ли Бог? Ако той отрича, може да поговори с него. Чел ли си Евангелието? Не съм. Дай му едно Евангел, че от Йоанна или едно Евангелие. И му кажи, прочети го и ми го върни. Като го прочете и каже, не вярвам, не ми трябва, вземи си Евангелие. Обаче ако каже, абе интересна работа, как може би толкова години съм живял на тая земя и да не знам, да не знам тия толкова важни неща за човешката душа. Тогава му дай цяла Библия, заповядай, подарявай. Но иначе не ги давайте, защото намират Библии по контейнерите, фърлени Библии. Разбирате ли какво правим ние? Отиваме масово, раздаваме Библии и след това ги намират хората по контейнерите. Макар че и тогава понекога Господ пак да иска. Една сестра ме намери в контейнера, като ровела, намерила духовна пълнота Петър Велев, заинтересува се, дойдем при мене, поговорихме, повярва, беше измила тя само и цапала книгата, ама пак по някакъв начин Бог е подействал. Но не трябва да пърляме бисерите на свинете и святите неща на псета, защото ще ни разкъсат. И затова апостола пише до тех, че не може да ги разказва тия неща, които е видял. Не му е дадено и защо, какво ще стане. Ще хулят това, който му ги е дал. Ще похулят неговия небесен отец. Ще похулят неговия Господ и Спасител, когато говорят и лъжат и казват, това не е верно, апостола лъжа. И ще пострадат накрая. И тук за многото видение. Какво знаеме ние за виденията на апостол Павел? Знаеме за едно видение пред Дамас. За второто видение, че един македонец го кани да отиде в Македония да им помогне. Нали? Един македонец дойде и ни помогни. И третото, което тук четеме, че един човек в плът ли, в тяло ли, без тяло, беше издигнал до третото небе. А тук казва, че поради многото ми видение и откровение, поради многото ми, той не ги е разказал, не ги е описал тук, даде ми се жило в плътта ангел сатанин да ме бие по лицето, за да не се превъзнася. И когато той почне да се превъзнася, благодарение на това, че той има това или онова, ангела го перне по лицето. Ама как го перва, не знаем. Но има такива богослови, които казват, той бил болен с очите, защото го ослепила
светлината пред Дамас и понеже ослепял и имал болни очи и като се похвали и почва да не вижда. Ама това са техни фантасмагори. Те си го въобразяват, че е така, че е точно така с очите. Не знам да е писано на друго место, брат Димитър ще каже дали имало на друго место да пише нещо за този ангел Сатанил. Просто той дявол Сатанил го е препъвал и го е спъвал, когато почне да се превъзнася пред Бога. И го молих три пъти, обаче той ми каза, стига ти моята благодат. А ние тук се молим за някои хора 300 пъти. Нали знаете? Някои хора тук се молим не три пъти, а 300 пъти. И продължаваме да се молим. И те си карат как си знаят и нема резултат. Ма нема и да има. Защото като се молим и тия хора са предложили тук да се молим, трябва да се променят. Трябва да стане промяна. Това е покаянието. Промяна. Това казах ми за тая сестра. Дълго време имаше проблеми. Промени отношението си към майка си и казва, нямам проблем. Смирих се и сега нямам проблем. Ето аз ви казвам, той е пример. Цял живот мразах един човек. Мразех го, защото аз си мисли, че съм прав. Удари ме без да съм виновен. Нали, без да съм докоснал с пръст сина. Но когато се размислих и разбрах какво Господ ми говори, той проговори в мисълта ми. Други деца бил ли си? Да, бил съм. Гошо, Нено. Тия съм ги бил. Техните бащи биха ли? Не съм и бил. Е, сега бащата на Иван те наби заради тех. Прав ли съм аз? До тук беше моята правда. Виновни сме. Виновни сме, разберете ми. Виновни сме, сега не знам защо ми надписват. Вие вярвате ли, че на месец аз използвам 8 кубика студена вода? Обаче в бележките не ми писат показанията на водомера, а само пишат 8 кубика, 8 кубика и аз си плащам. И какво да правя? Какво да правя? Защо? Ами защото има нещо в мене, дето Господ иска да ми каже, внимавай, какво правиш? И сега, да не ми се сърди, брат Христо, ама сигурно и за тия топлофикация, сигурно за да ни взимат повече, аз не казвам за мене, че взимат, но за такива, които не са ползват, защото аз си ползвам. Аз благодаря на топлофикация на тия, които са от топлофикация, че цяла зима температурата в хола ми е 20 градуса. А имам тапана на радиатора. Затапено е. Няма. Само една трава отгоре до долу, която е много топла. Явно тия, които са над мене, пускат много силно. И аз така се топла цяла зима. И за мене 15 лева на месец отопление е нищо. Толкова 15 сградно, какво се казва там. И затова не роптая и казвам, Боже, благодаря ти. Но за други хора чуваме, че 1000 лева им искат, 2000 им искат и те роптаят. И тук апостола по-надолу казва, че станало е така, че той се е наложило като безумен да се хвали. И че те са го принудили. Коринтяните са го принудили. Но има нещо, някаква зависимост, някаква условие, за да бъде апостол Павел силен. Какво трябва да стане? Трябва да стане немощен. Добре ми е в обиди, в хули, в немощи, в страхове. Тогава съм силен.
тогава съм силен. Трябва да ви кажа, че аз съм изпитал такова нещо, когато почват да ме хулят, да говорят лъжи, да клевети по мой адрес, тогава Господ ме благославя с нещо по-големо и ме успокоява. И ме благославя. Така е, така е в живота. Така че какво трябва да правим? Смирение и съкрушение духом. И тогава Господ гледа на нас. И ни благославя, и ни изцерява. Ако застанем пред Бога и Господи, аз имам право, нали, на основание на Божието Слово, аз имам право да бъда изцерена, няма да бъдеш изцерена. Няма. Какво право имаш? Знаете ли какво е нашето право? Правото е да ни изтреби до един. И заради кръвта на Исус, и заради жертвата на Исус, ние стоиме живи и вярваме и се надяваме, че ще бъдем вечно живи на основание на Неговата жертва. И така, нека да внимаваме какво вярваме и какво препоръчваме и какво проповядваме. Да не би да проповядва нашата правда, нашата дрипава правда. Не всеки може да каже това. Бих се пожертвал заради вас. Ще се пожертвам за душите ви. Кой от нас може да каже тук? Сега аз ще се пожертвам за душите на болен ревад. Сме ли някой да го каже? Ама апостол Павел каза, че ще се пожертва за коринтяни. И той се пожертва за църквата. Знаеме по-натам какво се случи с него. И по-натам съобщава за това, което ние вече говорихме, за Тит и за този добър брат, на когото името той не казва, за помощите, които той благодари, че са изпратили на светиите в Йерусалим, защото по това време явно е имало глад, имало е суша, имало е нужда от помощи. И ние трябва да вземем същия пример, когато има други хора, които имат проблеми, а имаме възможност да помагаме. И аз благодаря на всички, които отвориха сърцето си за Давид. И знаете, че там две сериозни операции направиха на гръбначния стълб. Той е седнал вече, чупено му е коляното на парчета, още операции трябват и тук се събраха 700 лева и сега още 500 лева ще предадем на неговите, на майка му. Малко са 700 или 500 лева, значи 1200 лева. Обаче първата операция е струвала 13 000 лева. Да се молиме, както шопите се молят, аз съм чувал те, така се благославят в Герман и в Горубен. Да те пази Господ от лекари и от адвокати. Амин. Така се благославят. Да те пази Господ от лекари и от адвокати. Да не попаднеш в ръцете им. Аз вярвам, че тия брати и сестри, които отвориха ръката си за Давид, ще си го получат стократно и че това, което са дали, то не е загубено, то е горе спестено на небето. Това, което ние го запазиме за себе си тук и си отидеме, нали, и е скрито некъде, то е загубено. Но това, което е пръснато за Божието дело, защото нас не обвиняват, че ние сме проповядвали да не се дава за Божието дело. Не е верно това. Ние говориме, че не е библейски, не е евангелски да се дават десятъци, а да се дават дарения е библейско и евангелско. Да се дават дарения. Ето тук Коринта ни изпратиха дарение до Йерусалимските брати и сестри. Това е евангелско, но ви казвам, хванете ли се за десятъка, попадате под закон,
няма да го изпълните и после ще си чудите защо не ви върват работите. Няма да върват. И много хора ме питат, защо? Защо? Давам си десятъка. Еми точно за това. Ако даваш дарение, няма да имаш проблем, но ако даваш десятък, ти не го изпълняваш. Страхувам се, казва апостола, да не ви намеря такива, каквито желая да ви намира. Също и вие да не ме намерите такъв, какъвто не желаете. Да не би да има у вас раздори, завист, гняв, свади, клевети, клюкарства, гордост и други бъркоти. Дай Боже, между нас да не има такива бъркоти. Ако пък се появат, трябва бързо да ги тушираме и да се разрешават проблемите много лесно, когато някой има нещо против мене, нека дойде и да ми каже. Но той не идва, а сега, вие знаете историята с Симеонка и майка й. Майка й умира, десния крак. До коляното е черен, гангрена, отиваме се, молиме се, спука се гангрената, изтече в чорапа и там оправи се. Обаче, между другото, нали, разбрахме, че тя е работила в печатницата и оттам си е взимала много книги, натрупала една стая с книги. И казвам, това, което си краднало оттам, трябва сега да го изфърлиш. Еми, елате, аз не мога да го изфърла, да го изфърлите няколко души. Отидахме ние трима, четири души, четирима души. Нали, аз седа при нея, другите събират и изфърлят. И сега цяла България научи, че Петър Велев и неговите хора там се ограбили книгите на Симеон. И ние ги върнахме обратно. И в неделя ме спре Виктор Вирчев, пастира. Абе, обикаля тук от човек на човек, се оплаква от тебе, че сте и откраднали книгите. Ай, какво да правим сега с Симеон? А, кажете, какво да направим? Върнахме книги. Майка й се оправи. Не й отрезаха кръка. И вместо да благодари, отива човек на човек и бърбори и негодува. За какво ми са нейните книги на мен? За какво ми са? За тия буклуци? Не е земали стени натурални акт. Лъжа. Ето като дойде в църква ти казва. Вие сте ни вземали натуралния акт на боксонера. Какво да правим с тия хора? Кой го прави това? Ами той е болестният дух, дето беше в майка и понеже е изгонен от там и той сега се чуди какво да прави. И знаете ли каква е задачата му? Задачата му аз да кажа, съжалявам, че се молихме за майка ти. Знаете ли какво ще стане като го кажа? Демона ще се върне. Няма да го кажа. Да прави каквото си иска, да плюе колкото си иска, да разнася клевети. Ето ги клевети. Ето ги. Какво ти вземахме, бе, Софиян? Какво тази Симеон? Какво ти вземах на тебе? Една брошурка, една книга, вземах ли ти? И изобличихме, че един куп книги, един чувал, Евангелия ги държи във ъгъла, там в къща. Какво правят ти Евангелия тук? Какво правят тук? Ами, ще правим тук домашна църква и ще трябват Евангелия. Каква домашна църква? Те не могат да влезат в една стая са три и догоре е пълно с книги. И се задушават. Задушават. Но за нас пък това е урок. Когато отидем при други болни, ще им казваме изфърлете, ама помогнете ни. Не, не, ние не можем да ви помогнем, защото утре ще ни обвините, че сме ви откраднали книгите. Не можем и вие се оправите сами. Как се явяват тия клевети? Ами явяват се, защото Сатана е разярен и търси начини да вилне. Винаги, когато се извърши нещо, ако се върнем назад в живота на апостол Павел, ще видите,
Когато той изгони там беса от един Сергий Павел, когато изгони беса от тая жена ясновидка, какво стана? Завлекоха го там и го биха от бой. Когато има такива неща да бъдат развързани, освободени, дявола излиза и се разсожда насам-натам и настройва хората против вас и вие трябва да бъдете готови да се научите, да бъдете хулени, клеветени и така нататък. Когато доведете една душичка невярваща от света, трябва да знаете, че след това ще има негодование. Дяволът ще бъде недоволен. Недоволен, че негова душичка е спечелена за Царството Божие. И трябва да се научим в такива моменти да претърпяваме, да премълчаваме. И да ни хулят, и да ни ругат. Да претърпяваме, за да може, или както сам апостол Павел казва, да си останеме онеправдани, за да може тая душа да се спаси. За да може тая душа да се спаси. В първа евангелска докараха, дойде Петромир, обладан. Ние се молихме за него, демона излезне от него и той напълни един леген пластмасов с пяна разпеници и каза, свободен съм. И аз им казвам, брате и сестри, много ви моля, това, което видяхте, не го разказвайте на никой. Не го разказвайте, защото сега тоя бяс няма да мирува. Той ще тръгне от човек на човек да настрои хората срещу нас. Обаче те не ме послушаха. Не ме послушаха. Отишли на Бачо Киро, знаете ли какво стана? Първа евангелска, един обладан там, бесът излезнаха от него. И брата пастир вечерта казва, тия във първа евангелска, дето са гонили бесове да си гонят бесовете от себе си. И започна война срещу мен. Вие не сте пред, вие сте мошеници и шарлатани, викат ни по държавна сила. Вие сте мошеници и шарлатани. Абе, другари, милиционери, има ли безкорисно мошеничество? Какво е това? Какво искаш да кажа? Ема, мошеници и шарлатани правят нещо за пари. Ние не го правим за пари. И тия хора пострадаха, всичките, които се наежиха срещу нас, пострадаха. Затова не всеко нещо трябва да свидетелстваме и да казваме, слава на Бога, е, това стана, еди, какво си стана? Защото има сили, които веднага тръгват да вършат зло. Има зли сили, за съжаление. Казвал съм го, повтарям го пак. Когато се молихме там, първа евангелска, Господ ми даде една жена, Мария, пророчица, която пророкуваше до печката, коленичила и когато ние се молим, изцери този човек, тя там вика, да умре този човек, да умре този човек. Разбирате ли какво става? Ето, това са фактите. И кой умре? Тя. Тя умре. Тия човеци не умреха. Ако има такива сатанисти между нас, нека да имат, да си имат едно на ум. Защото техните и клетви се върнат на главите. А вие не се плашете. Ако сте в Христа Исуса, защото сте чада на Аврам. По вяра ние сме деца на Аврам. Исус ни е усиновил. Ние сме деца на Исус. Исус е от Аврамовото потомство. И който ни кълне, нас попада под проклятие. Който ни руга и ни кълне, е под проклятие. Който ни благославя, ще бъде благословен. Това е. Това става с нас. Но това е ставало в Коринтяните, става и между нас. Нечистоти. Нечистоти. Блудство, разпътство. Разпътство. Случва се и между нас такива хора. Тръгнат по тия пътеки и след това
много е трудно да се връщат. И аз написах една книга до 13-та или 16-та страница и да прави така Господ допусна, компютъра е изтри, аз я изтрих, понеже ме попита да остана ли промяната и аз да, да остане и айде, замин. Точно за тия отклонения, точно за тия отклонения на наши брати и сестри, на синовете и дъщерите на мои брати и сестри. Няколко души сега ще ми кажете, ние вместо сега да величаем, да славим Бога, ама тия майчици ги болят, сърцата ги болят. Сърцето я боли тая майчица, която нейният син реши да напусне църквата и да отиде да си поживее. Отиде да си поживее. Събра се с невярващи момчета, започнаха да пият, дойде един полицай, удари полицая, караха го в затвора. От затвора излиза наркоман и сега майка да пищи. Отклонение! Друга майка, сина й отиде да учи в Америка, върна се оттам будист. Будист! Учението на Буда било по-велико от учението на Господ Исус Христос. Роден е в църквата, там е израснал църквата, там е израснал. И сега ние ви говорим. Тия книги за Буда, подобни или там за йоги или квиден, не ги внасяй в къщата си, защото ти носят проклятия. Носи ти проклятия. Какво е това? Това е духовно блудство. Запомнете го това. Ако един християнин почне да проповядва Дано, Буда, Кришна, Мишна и не знам какви други богове там, това е духовно блудство. За съжаление, вярвам, че голяма част от вас стоите пред телевизорите и гледате как индийците се молят на Вишна и на Кришна и на некои друг. И ставате съучастници. И те са много добри, тия кришнари. Много добри. И аз знам само едно изречение там от Конфуций. И Конфуций е учил хората да бъдат хитри, да бъдат мъдри. И между другото има една негова такава сентенция, ли се казва. Целувай ръката на противника. До тогава, докато ти се даде възможност да я отсечеш. И това християнство. Докато му дойде време. Нали? Те сега това го потвърява, понеже цара вика. Кога му дойде времето? И сега, като му дойде времето. Еми, не може да се съгласим с такива учения. Ама ние трябва да бъдем толерантни. Ама не може да сме толерантни. Това е друго сатанинско учение. Разберете го. И такива, не ги внасяйте в домовете си такива книги. Пълни са домовете на християните, са атеистична, богохулна, не знам каква друга литература, където нашия Спасител е унижаван. И тук повтарям това, защото мнозина ви нямаше в вторник. На Възкресение Христово бех в една евангелска църква и там милия пастир, много добър, много ерудиран, изтърси и каза, първата, на която Исус Христос се яви, след Възкресението беше една проститутка. Мария Магдалина. Запомнете го това. Запомнете си тия, запишете си ги тия стихове. Има няколко неща. Матея, 27 глава, 56 до 61 стих. 28 глава, от 1 до не знам кой стих. Марка, от 15 глава, 40. 16 глава, от 1 до 9. Лука, 24 глава, 10 стих. Йоанна,
19, 25 и 20 от 1 до 18, където е споменато името на Мария Магдалена. Никъде не пише, че е била проститутка и че е била блудница. Ама от нея изгонил 7 бяса. Какво като е изгонил 7 бяса? Чувате ли, това е хуля против Божия служителка. Мария Магдалена в първите векове е била обявена за равна апостолка. Тя наистина е била освободена от бесове. И пред целия си живот е вървела по Исус. И не е тя, която му е измила краката. Това не е верно. Това е сестрата на Лазар. Не е тя. Ама тя му е излила и този си му казал, ако знае каква е. Не е тя. Внимавайте какво говорите. Това е богохулство. Това е светотатство. Една свята жена, Мария Магдалена, да я наричат проститут. И без да умигнал окото от Анвона, тя е била проститут. Казвам това, за да се внимава какво слушаме и какво говориме. Трябва ли да знаем писание? Трябва. Трябва. Трябва ли да ги четем? Трябва. Трябва ли да ги вярвам? Трябва. Трябва ли да сравняваме, като чуваме такива клевети? Нали, верно, има една друга Мария и тя се казва Мария Египетска. Но тя е съвсем друга. Която 21 години е прекарала в пустинята там да се кае. Съвсем друга е. И не я сравнявайте с Мария Магдалина. Мария Магдалина има на нея такива нали, написани жития на нея, къде е ходила, къде е проповядвала, къде е учила, къде е помагала на майката на Исус, на Йоан. Богослов е помагала и затова внимавайте какво слушате и какво говорите. Нали, съжалявам и за Енчо Тодоров, за тия глупости, където са писали, най-големата дарба е сексуалността. Това ли е най-големата дарба? Еми, ако беше тая най-голема дарба, ще ми я даде на 50-ница. Защо се пише това? Умишлено се пише. Да се развръщава Божия народ. Да се развръщава Божия народ. Имаше ли е тая дарба апостол Павел? Нали? Най-голямата дарба. Не знаят какво пишат и после се сърдат. Не ми трябва тия братски любов, ако не се покаят. Тук има добри неща, има верни неща, има фалшиви неща. Има фалшиви неща, казвам и направо лъжливи. Коя беше та? От Еквадор. Разгуляга Еквадор, 400 и колко души загинаха и може и тя да се е заминала. Ако е съществувала, но според мен тя не е съществувала, тя е измислена. Тя е измислена блудница, която била проститутка, Бог е освободил и после е завел в рая и после е завел в пада и там видел папата и другия папа преди него, точно тия най-святи мъже и не знам кой си бил там, нали? Ама не пише там да е другара Сталин или другара Ленин или другара Хитлер, там ги нема, нали? Те са в рая. И това се разнася и се вчете и в хиляди екземпляри се пуска и народът чете. Но какво да правим сега? Трябва да живеем в мир, трябва да бъдем толерантни с тия хора. Да бъдем толерантни и с брат Енчо Тодоров. Аз го познавам от дете, там в 50-та църква. Беше студент тук. Много хубаво момче беше, добър това. Къде си, закваси сега с тия глупост? Най-големата дарба – сексуалността. Добре, брати и сестри, има ли някой, който да прослави Бога за тия дни на Възкресение, за да се зарадваме и ние? Кажи. Когато той отваря пъти, да го прави както трябва,
наистина бях водена изключително и само Святия Дух по време на тайното. Усетих го, благодаря на Бог за това, благодаря за това, че изцелява гърлото ми. Благодаря на всички вас. Беше много притеснена. Сега, ето виждате, че Господ върши чудеса. Казвай, Бойче. Ти дигаш ръка? Не съм дигнала ръка, но ще прославя Бога, защото имах много изпитания, много изпитания от различен характер и от здравословен характер. Първо се разболях от грип, разболяха ми се очите, не виждам. След това зъбите, издух се едностранно така. И благодаря на Бога, че с една молитва, с едно помазание, очите ми, с които работя и които ми трябва, те на всички трябва. Но миналата седмица на Великия четвъртък взех Господна вечеря и проблема с ветиде. Благодаря на Бога за това, че научи да уповавам само на Него, да търся Него в такива тежки ситуации, да не търся човека, да не се вторачвам в личности, но наистина това е важно за всички нас. Благодаря на Бога за изцеленията, за всеки миг изпитание, благодаря за всичко, каквото е извършило в живота ми. И това, което разбирам, и това, което не разбирам, знам, че Бог ме обича. Благодаря ви за сърце. Слава на Бога. Заповядайте напред. Ето тук има едно место. Даже две. Антонио, ето тук има места. Ела напред. А и там може да... Друг, има ли да прослави Бога? Кажи и сестра Сашки. Искам да благодаря на Бога, че се молим за Сандра за кръвните показатели да и се повишат. И в сряда, като и направихме контролни кръвни изследвания, и всичко е в нормата. Всичко благодаря на Бога. Слава на Бога. Нещо искам да благодаря на Бога. Сестра ми и зет ми в Кюстендил се скара и той се напил и са се скарали. Той тръгнал с колата на пъти и катастрофирал и колата така се е премятал, бил е с още един човек. Въпреки всичко, благодаря на Бога, че Господ ги е запазил живи и здрави. Благодаря на Бога. Две сестри ми разказаха, че се е случило едно и също нещо за тях. Върват по... спират пред пешеходната пътека и спряла кола. И те върват, минават през едната кола и тамън да тръгнат натам и друга кола пропучава покрай. И благодарят на Бога, че Господ ги опазва. Оглеждайте се, мили души, оглеждайте. Не дейте да разчитате, че като сте стъпили на пешеходната пътека, те са задължени, така е, задължени са водачите да спрат. Обаче има пияни водачи. А хванаха по телевизията, дадоха една дрогирана водачка. Беше дрогирана. От наркотици. Хванали са и я показвам. Затова оглеждайте се, не разчитайте на това, че имате предимство. Брат Христо ми е казвал, че на един паметник пишело: тук почива водача на моторно превозно средство, който винаги си спазваше предимството. И когато е бил с предимство, он не е знал, че е с предимство и го ударил и до там. Предимството си е предимство, но пак се огледай отляво и отдясно. За да ни пази Господ, разбира се. Има ли друг, който иска да прослави Бога? Кажи, сестра. Интернет се свързва с
с едни такива измамници, които му предлагат работа и той се съгласява. Обаче той не знае, че ще се забърка в ситуация с тях. И те му казват, всичко ще ти бъде предоставено и сигуровки и всичко и така нататък. Но казва, не ми дадох да подпиша толкова. И ми казаха, сега ние ще ти възлагаме да приемаш поръчки за дограма, за климатици, за... И така той се съгласява. Първата поръчка, която те му дават, е да отиде в Пазарджик и да приеме поръчката за един възрастен човек, дадаха го, който на всичкия пенсионер се изпестява от парички да му сложат климатик. Давам 400 лева, той прибира парите. Следващият, който ще бъде пострадалия, една възрастна жена, която споделила 2000 лева, за да си направи дограма. Той взима и тези пари. Обаче, непрекъснато казва, този, който е главния, непрекъснато ми звъни по телефона, по GSM, и пита къде си, какво си, какво направи, до къде си. И му казвам така, взимаш парите, изчезваш, повече вика да не се мясваш. Това са много населено място. И тогава този млад човек се замисля, защо той ми казва това нещо. И решава да отиде в полицията. Отива в полицията, разказва всичко, каквото преневолно се е забъркал. И слава на Бога, отива и връща парите на тези хора. А този годишни СМС-то ги заплашва, че ще го убие, че не знае какво се е забъркал, защо не е донесъл парите. Аз просто се възхитих от този млад човек. И се молих и казвам така, Господи, дай на този човек такава работа, която да бъде за твоя слава. Защита, защити го, да не го да се случи с нея. И просто съм възхитена. Благодаря на такива хора. Еми, Господ, внимавайте. Да. Внимавайте и много хора, които отидаха в... Отидаха в чужбина, така се и изгорих. Разпитих се от този Някои брати отидаха там, започнаха да работят в Италия, в Австрия, в Германия и работиха по разни строежи. Строеж този работодателя предава блока, взима парите и изчезва. И те остават във въздух. Само на едни такива, как се казва, аванси. Ами, риск. Риск печели, риск губи. Господ да ги пази нашите сънародници по чужбина, па и тук от такива грабители. Господ да ги разкрива грабителите. Навъдили са се много и те не знаят какво правят. И сега ще вземе от тая женица 400 лева ли беха? 2000. 2000. И ще ги отвлече. И тя ще го прокълне. И той ще се чуди защо се ударил в някакво дърво там с тия пари. Ще се чуди и ще вика къде е Господ. Вадиха ми се от Франция и викат, защо умират деца? Викам, не знам защо умират, обаче аз вярвам, че при Бога няма грешки, защото е писан. Всички господни съдби са истински и без изключение справедливи. Не може. Защо умира детето? Еми има причина. Ама ти знаеш ли, тук една майка се скува, косите си скува, детето е починало. Викам, не знам. Господ знае. Защото ще мине време и тази майка ще разбере, че това дете ще да стане престъпник, разбойник и да се озове в ада, а сега ще си отиде при Бога. Има такъв случай от Съдосундерсинг, една майка,
и умира детето, и той негодува, и Господ му показва след това какво става. Когато тя умира, той я посреща в небето. А иначе щеше да се пържи в ада това уче. Затова, каквото и да става, ние трябва да кажем. Какво може да кажем? Друго, освен това, което каза Йов. Господ даде, Господ взе. Да бъде името Господне благословен. Това е положение. Нагорно е. Трудно. Въпреки това трябва да се научим да го казваме. Господ даде, Господ взе. Македонците казват Вардара отнесе, Варда ке донесе. Вардара ке донесе. Вардара отнесе, ама Вардара пак ще донесе нещо. Това, което го отнесе. Добре, брати и сестри, сега ще прочита двете бележки тук. А, имаш по това. Ай, извинай се, извинай се. Ами искам да прославя Бога, че преди много-много години, когато получих болки внезапно на гръбначния стълб, за втория ден Господ ми говори, че имам още 3 дни живота. И аз тогава си казах, какво да направя за 3 дни? Нищо. Той каза, трябва да се промени обстоятелството около тебе. Аз казах, о, не може човек да промени обстоятелството около себе. Той каза, но Бог може. И на втория ден аз го потърсих през тези 3 дни и Бог ми изцели, спаси ми душата, изцели ми тялото, дари ми Святия си Дух. И вече 36 години и върши голями милости спрямо мен и дома. Слава на Бога! Ние не знаем колко пъти живота ни е бил накосан или е имало решение Господ да ни прибере и е отложен. Тук нещо по слово. Тази връзка искам само да кажа, че твоя живот е бил 7 пъти заплашен от смърт. Аз добре знам това. Слава на Бога е опазна. Слава на Бога. Брат Христо, казвай. Я не знам по-близко, че те не вика. Апостол Павел каза, че 3 пъти се е молил Господ да го освободи от този трън. Обаче Господ му казва, че стига ти моята благодат. Силата ми в него се показва съвършена. Показва съвършена. Значи това е служението на апостола. Обаче Господ Исус Христос, като обикаляше по Юдея и Галилея, изцеляваше всяка болест и всяка немощ. Значи за обикновените хора не се от нас тази немощ. Така ли? И тази немощ е духовна или физическа. Не може и духовна да е, може и физическа да е. А пък за укорите и за гоненията, то се е ясно, че това е също знак за апостолство. Не може да е духовна немощ. Кое? Не може да е духовна немощ. Казва, че не може да е духовна немощ. Може би е прав. Ами... Духовно... Ама той говори, че е в немощ. Точно в немощ се намира и тогава Господ се проявява. Защото е в голяма сила, ако човек е в голяма сила и нали, се проявява, има опасност да се възгорде. Защото в немощта се показва, че силата е не на апостол Павел, а на Бог, а на Исус. Силата е на Исус. Ние много често казваме, еди кой си, знаеш ли Бенихим какъв е? Като кажа така и събара хора. Ама това е неговата сила. Ама дали е Божията сила? Дали е Божията сила? Затова в такъв смисъл, а не ако той, когато съм немощ, той усеща, че когато е в немощ годен, от тук и тук съм съгласен, че много хора казват, ето апостол Павел е бил болен.
Защо Господ не го и цари? Не е бил болен. Бил е атакуван и бил бит от някакъв дявол. То също е болест. Това също е болест, защото има хора, които и, измъчват разни нечестиви духове. Кажи, сестра Мара. А, Павел, какво става с Павел? Много зле. Павел е зле. Не може никой да влезе там, жена му не станител, сестра му, никой. И сестра му, и жена му, ние се молиме, обаче аз ви казвам. Не знам какво е направил. Не знам. Не мога да се моля за Павел. Искам да кажа, Павел, устата ми изговарят плавен. Разберете го това. Това учение на йоги, на източни религии се нарича духовно блудство. Духовно блудство и ще закъсате и ще се чудите как да се оправите после. Обаче целият български народ е излъган, включително и управниците, включително и министъра на просветата, че йогата е физкултура. Няма такова нещо. Йога е сатанинско учение. Сатанинско учение, запомнете. И после ще берете ядове, и децата ви ще берат ядове, и няма да има кой да ви помогне. Значи разпространяват някаква пирамида. Моля. Някакви пирамиди разпространяват и карат хората да си ги купуват. Сега па пирамиди. Къщи или в работата. Пирамиди, черепи, не знам какви, казахме миналия път, че учителя в училището кара децата да рисуват черепи. Не може ли да рисуват катерички, зайчета, гълъби, нещо, черепи ще рисуват. Децата малките да рисуват черепи. И това е атака на сатанистите. 25 лева взимат една от картон. Значи да използвам случай. Моля, казвай, брат. Само. Разбрахме се за немощта. Не можем да бъдем като апостол Павел, но ще го уважаваме, почитаме. Защото той е Божий служител. Посадих малко няколко корена краставици, няколко корена домати по-рано. Сега отивам, нема ги никни. Значи Господ, даде Господ се, сега сада на ново. Така, това не е изпитание, а това е наказание. И па изпитание трябва да, да се чувствам радостен, а при наказание не ми е много радостно. Господ да ми прости. Амин. И да защити труда на ръцете ни, нали така, и твоя и моя. Благодаря му, че ме пази по улиците и пътищата. Благодаря му за всичко, да ни сава сили да не се грешаваме. Амин. Вижте, аз така го разбирам, духовната немощ, че когато те нападат и се чувстваш немощно и не се налагаш, не се налагаш на другите, а отстъпиш, Господ ще те защити и тогава твоята сила ще бъде по-голяма. А когато искаш да контролираш нещата, да се налагаш, да доказваш, може и да победиш. Ама ще си отидеш не удовлетворен. Това е физически немощно, той няма да може да ходи от град в град, ако поява. Ами трябва носа да носилка. Е, да, ако е, ама не за такава немощ говори се, аз съвсем па немощ. Той наистина е бил немощен, ама... Е, питам те тебе. Апостол Павел човек в плът ли е бил? Както всеки човек, ами и той е изпитвал и немощ, и... Ти учителка ли си? Не, не съм учителка, задавам ти въпрос. Да. Не, брат Петър го знае. Абе, брат Димитър, чувстваш ли немощ, слабост? Нищо не усещам. Все училище. Не я усеща. Не я усеща слабостта. Ама има ли я? Ама има я. Ама носи ли го Господ? Еми носи. Еми носи. Така че служете на Господа вашия Бог, той знае какво да направи. Когато съм немощен, тогава съм силен. Когато се оставиш, какво казва там? Защо не се оставихте да бъдете ограбени? Когато се оставите да бъдете ограбени, тогава Господ ще ви защити. И така ще ви защити, че ще им се затворят устата на ония, които ви хулят. Нали? Казвам ви това. Отстъпихме ние с сестра ми, знаехме, че
е на наша страна правдата, заплашваха ни, че ще ни ликвидират. Нали, едната е кметица, на другата мъжа и полицай, на трета партия секретар, не знам кой ще ви смачкаме, не знам какво ще направим. Ние отстъпихме и казахме, добре, взимай. Вземаха. И знаете какво стана? И на тримата, трима синове техни загинаха. И вие сте ни клели. Не сме ви клели, бе, ние сме християни, как ще ви кълна. Ама защо стана? Да се замислят, че тия немощите ги пази един много силен. Много силен. Румен Николов. 7 години затвор. Добре, отивам в затвор. И какво стана? Той отиде в затвор. Защо? Ами защото ми пази един много силен. Който вика, ти не бъди в затвора, той ще отиде в затвор. Иван Бабулев ми е разказал на времето, техния капитан каза, че те вкарам в затвора, че млъкнеш. И той чува, Господ му казва, той иска да те вкара в затвора за нищо, ама той ще отиде за нещо. И го хващат него и капитана заминава за затвора. А той ще отиде за нещо. Така че не бойте се, когато сте слаби, когато сте немощни. Тогава, когато сме слаби и сме немощни, тогава знаеме към кого да викнем. Към силния. Към всемогъщия. И той ни помага. И той ни помага. Брат Христо, ти щеше да питаш, ще се отказа нещо. Да, за това. Да се помолим за майка ми, Славка, след операция на дебелото черво и черен дроб, да се възстанови и Бог да премахне всички ракови клетки от тялото и благодаря ви, Калинка. Амин. Вярвайте, че Бог може да унищожи всяка ракова клетка. В неделя едно момиченце дойде при мене и казва, аз съм дъщерята на Митко Шишко. Тя вече е толкова голема станала, може 2-13 годишна. Знаете ли кой е Митко Шишко? Рак с разсейки по всички вътрешни органи. С разсейки по черния дроб, белия дроб, червата, стомаха, половите органи. И аз сънувах, имах видение след като се молихме. Ще се ожени, ще има дете, но това дете беше с по-такива широки рамене и аз си помислих, че е момче. И му казах, но той после като се роди, казва, тя е такава е конструкцията, макар че момичи, нали, раменете и са по-широки. И всичко това се изпълни. И я питам, жив ли е баща ти? Жив и здрав е. Хода от време на време да го посещавам и да се виждам с него. Ето това направи Господ. Това направи, аз съм свидетел, негов свидетел. И лекарите обаче, той не се засрами, когато го изпратиха в районната поликлиника, главният лекар е бил евреин по народност и той казва на това, ще му кажа пък какво ще да става. И той гледа документите, гледа тия документи, гледа и вика, Димитра, кой ти изцери? И вика, аз казвам, Господ ме изцери. И той ме погледна, вика, и се гледаме 5 минути, се гледаме в очите. Нито той мига, нито аз. Накрая наведе, глава написа в картона и вика, понеделник на работа. И той еврей не чул, че Господ е жив и изцерил Митко Шишко. И не се засрами да го каже. А ние, когато закъсваме, оле-ле, как да кажем? И казваш, Бог ме изцери, бе, Господ ме изцери. Нищо няма да ти направят. Ето сега, Бойко Борисов от време на вик, Бог да помага. Господ Бог да помага. Нали? Нема нищо страшно. Това е комунизъм ви е наплачен и цъкън да не кажеш думата Бог. Бе, не се бойте, бе. Да се помолим за Тони, която страда от автоимунно заболяване. Милост Господи за тая душичка. Тони. Да се помолим за Калоян, болен от ревматоиден артрит.
на 37 години. Ревматоиден, от который ревматизъм, артрит. Брати и сестри, нека се помолим и за сестра Николина. Бог да даде покаяние и целение на дух, душа и тяло ваша сестра. Брати и сестри, да се молим и за моя дом, за покаяние и Бог да ги докосне и привлече към себе си. Амен, Бог да ме срещне с правилни и подходящия другар, който той е избрал за мен. Александър. Амин. Дай Боже. Ама като те срещне, да не се оплашиш. Като те срещне, трябва да разбереш дали наистина е той. Брат Димитър казва, как да разбереш? Дали мога да го кажа? Ти си го казвал. Ти говориш нещо, а тя казва, ама чакай, аз точно това го мисля. После ти мислиш нещо, а тя говори също. Какво значи това? И на един дух сте. На един дух сте. Тя говори нещо, а ти мислиш точно обратното. Ти говориш нещо, тя точно обратно. Ами не сте на един дух. И се молете, Господи, помогни да бъдем единомислени, да бъдем на един дух, да не се караме. Защото ако ти едно говориш, тя те разбира точно обратно, какво ще бъдеш? Не върват нещата. Има разправи. Но да се молим не само за този брат, да се молим не за тия сестри, които искат да имат семейства, за всички. Амин. Да се помолим за моята съпруга да запълни свободния стол до мен, както се запълни стола от дясно до мен днес. Слава на Бога! Амин! Да дойде в църквата и да седне до Него. Разбрахте ли ми? Ето има сестри, които се молят за мъжете си, има мъже, които се молят за жените си да повярват. Да се молим и за Мария и Александър, за Чадо. Баща им постоянно се моли и ние да се помолим. Ние сме свидетели на много хора, които Господ ги надари с деца. Да се молим за сестра Иванка в Гърция, за Ради, за целият там род и дом. Имат проблеми, милата е с много болки. Питаме, аз не мога да кажа, нали, лекарите предлагат операция, да се изреже дебелото черво, да бъде там с торбичка, вика. Ти какво ще кажеш? Нищо не мога да кажа. Аз не съм хирург, не съм лекар. Аз мога само да се моля. А вие решавате. Всеки решава за себе си. Господ да се смири за тая душа. Да се молим и за една сестра Мария се обади. Аз записах там един списък, направих го, забравих. Може би Господ допуска тия списъци да ги намалиме малко. Да се молим и за тия, които са в чужбина, за тия, които сме ги предлагали и за напред ще ги предлагаме наши роднини да повярват, да се покаят, да бъдат спасени душите им. И изцерени телата им. Ние вярваме, че Бог изцерява и днес. Бог върши чудеса и днес. Добре, има ли други, които да предложат своите проблеми и нужди? Кажи, сестра, Любослав. За Любославчо. Как е Любослав? Да, просто да се изясни това положение. Дълго време ходим, дълго време молим се всичко. Обаче той е много непостоянен, по едно време много неспокоен, по едно време по душичка, качи и разбира всичко, чувства присутствие. Бог да, не знам, да се помолим и за семейството, за всички ни. Какво му пречи на Любослав? Да го докосне Господ. Ами да даде Господ покаяние на майката, защото доколко знам тя, нали? И казва,
вярва, ама идете запали на свещичка и до там е вярата. Покаяние, промяна, промяна. Ако тя се е занимава с нещо, или ти си занимава с нещо, сега се кайте, за да може да дойде освобождение. Добре. Любослав. Молете се за Любослав. Добре дошла. Христос възкресе. Наистина възкресе. Много съм зле. Много си зле. Да. Тук два часа не може да бъда. Обърках се с главата. Отиде на друго беше. Дигай надолу. От инсулта не съм добре и са ме нападнали на чисти сили. И краката, и не мога да върва, и... Ами ние, сестра Розалия. Сестра Розалия постоянно те предлага за пълно покаяние. Тия нечисти сили идват от нечисти неща, от нечисти мисли, от нечисти дела, от нечисти практики, от дяволски практики. Разбираш ли? Нощно време дявола и аз искам да се моля, обаче не мога. Той ти казва, няма да се молиш и толкова. Просто нещо ми става на главата и не мога да се съсредоточа, нищо не мога да правя. Само лежа. И много силни болки имам, всичко ме боли. Абе, ти по мирния договор отричала ли си се едно по едно? Да, отричала съм се. Всичко? Да. Еми ще се молим и за тебе. Добре. Образа, проклинане, такива неща идват, аз не мога да се пребора, непростителност, тези неща ме атакуват от години. Не мога да се оправя. Не мога да се оправиш демони. Ама ви сега, трябва да изповядаш, трябва да си видиш къщата, да нямаш окултна литература, магиостнически работи. Книги на Дан Браун, на други нечестивци. А? И на този габа нервал, къде го пия за краката, аз като го пия, въобще не съм добре. И аз го спрех, защото ме нападат на чистите сили, не знам какво говоря. Ама какво е това, което пиеш? Това е габа нервал, което за епилепсия и за такива... Парализа? Та не е. Това е за... Краката са ми увредени от диабетната полиневропатия, имам силни, много силни болки. Та не е хомоепатично. Та не е хомоепатично лекарство. Ами да знам, габа нервал 300, какво е? Ами питай го доктора, питай, това хомеопатия ли е? Защото от лекарство да те нападат духове е хомеопатия. Те го откриват там с махалото, дяволите се настаняват и придружават това лекарство. И когато ви говорим, не ги взимайте, ние знаем. Какво знаете и после е олен. Ето, чуйте я да видите. Пие лекарство и веднага я нападат духове. Паднали ангели. И не мога да се оправя, нищо не мога да работя, нито мога нещо да чета, нито мога да се моля. Само лежа и не мога да се съсредоточа. Е, сега не мога да дойда, не знам какво да направя. Обърках се и стоя така, знам какво. О, Тони, Тони, ще се молим и за тебе, ама и ти взимай мерки. Да се помолим за моя баща. От всички демони, които ме разруха, разрушение ме нападат. Такива бега вкъщи и ме бият демоните и ме мъчат. Даже против децата говорят. Ама не може да дойдат така демоните от нищо, бе. Ти си вършил някакви окултни практики и си отворила вратата и затова те бият. Не може така от въздуха, ти си добра, нали, послушна, смирена, добра християнка, изведнъж къща се напълна с демони. То не може, идва от некъде. Това некъде трябва да го изповядаш. Откъде дойде? Какво прави? Прави ли магии за любов? Не. Сигурна си? Не съм. Не си? Нещо си правила, не може без нищо да дойдат тия. Ще се молиме за тебе, ще ги гониме, но те няма да се махнат, докато ти не изпадаш греха си.
Ти трябва да изпълняш какво си правил. Всичко умрачено, всичко огорчение, всичко ми прости. Защото казвам, прощавам, а като лекта да спа, тези неща ме нападат и аз не знам. Може нещо да имаш в възглавниците там, в леглото. Да се молим за Иван Живков, три пъти рязан от ракови образования. Да живее отговорника на Гедеон. И Нови завети. Гедеон и Нови завети. Това е... Аз Гедеон го знам, а Нови завети. Той е председател на Гедеон за България. Моля? Председател на Гедеон за България. На баща му, как се казваш? Иван Живко. Еми ще се молим, човека е рязан три пъти, да се смири Господ над него, но пък и той да се огледа, да не би да е служил на някои други. Знаете, че Гедеон са към войните, нещо да не се е заплел. Ако се е заплел некъде, няма да може да му помогне. А военните, ако се е заплел нещо с двойно разузнаване или нещо подобно. Но ще се молим и за Иван Живков. Бог да се смили над него. За покаяние на моя дом, Ровена. За покаяние на Йордан, брат Георги. Да помолим за моя син Митко. Бог да го освободи от хазарта. Амин. За покаяние на моя дом и род Станислав. Благодаря на Бога за изцелението. Благодаря на Бога за помощта, за работа, с която мислех, че няма да мога да се справя. Аз се справи. Добре, кажи си страсаш. Понеделник влиза за четвъртия курс химиотерапия. Амин. Да я защити Господ. Но аз вярвам, че Господ си е излекувал, че тя си е здрава. Да я пази Господ. Амин. Да се унищожава здравите клетки. И Господ да я защити. Да. Тежко ли го понася това? И благодаря на Бога, сега третия курс беше, смениха лекарството с по-лето лекарство. По-лек. И по-кратък курс. И благодаря на Господ, много по-добре се чувствам. Помисли за по-слабо лекарство, по-кратък курс. Да се молим и вашите молитви, Сандра, за пълно изцеление. Амин. И за дома на моята сестра, която споменах за Зетни, който катастрофирал. Тя е покаяна, кръстена е, но Зетни е от тези рокерите, сатанистите. И Господ да даде мир и да го обърне към Бога. Амин. Да вика той към Господ, защото нещата ми там в семейството са зле и даже сестра ми казва, нали, че мисли сериозно за развод, но да бъде Божия добро, защото от друга страна и сатанизм да имаш вкъщи. Добре. Да бъде Божията воля и Господ ми да даде. Амин. За всички наши роднини. Кажи и Боримира. Аз няма как да не прославя Бога по повод на това, че да каза, че краката ми са увредени от диабет на полив, невропатия. Да. Моите крака също бяха така увредени от същото нещо и аз знам за какво говориш от тях. Болките са много-много силни, на степен непоносими. За тази диагноза, при тези силни болки се полага едно лекарство, което се казва Неврантин и се отпуска със специална рецепта. Синя, жълта, зелена или не знам каква, се отказа да ползвам лекарството, поради което търпях много силни болки. Трябваше, вървейки и правейки нещо равен ход, получавах наистина много, много силни болки и трябваше да легна, трябваше да ги обиколявам чрез лежане, чрез повдигане нагоре. Мъчението беше наистина страшно. При това тези болки бяха съпроводени с усещане за горещина, която
също не е лека и не е никак приятна. Изчезнаха тези неща. И след време пак се появиха и Господ ми каза, не отстъпвай. При което започнах така, Господи, ти си сила на краката. Господи, ти си сила на краката. Може да си представите за какви силни болки става дума, при които се полагат такива специални, кой знае какво съдържащи вещества да успокояват болките. И слава на Бога, махна се този дявол. И много съм щастлива, това са нови крака на нов човек. Сега вече мога да си върша работите като всички останали хора. Имаше наскоро такова нещо, че един брат ми каза, взели колко си време, ти можеш да изкараш, ели колко си пари, обаче аз не можех. И това беше на посещението на Илия Милан, Бачо Киро, миналия месец. Отидох там и изревах я цялата вечер. Беше много дивно и много тъжно, защото той нямаше представа какви болки търпях много години. Много години. Беше много жестоко такова казване. И между другото, понеже сега говоря точно за това, трябва да сме внимателни за кого какво казваме. Може да има неща в живота на някого си, в които съвсем не сме наясно. Трябва да бъдем много чувствителни и деликатни при всяко изказване. Много говори, много греша. Слава на Бога, че това нещо изчезва. Еми то, колко пъти повтарям? В многото говорене грехът е неизбежен. Невъзможно е много да говориш и да не сгрешиш. Във всеки труд под слънцето, от всеки труд под слънцето има полза, а от многословието само вреда. Ама кой да чуе? Кой да чуе? Събереме се, бър. Говориме сега. Между другото, тук на внимание една сестра е дала книгата на Лили Димкова, Петър Димков, моя баща, вътре е пълно с окултизъм. Всеки сам да си преценява. Обаче, има ли окултизъм вътре? Изсвърляйте го това от къщата. Не може да служиме на двама господари, разберете го. Ели Господ е Бог, ели дявола е Бог. Не може да призоваваме разни тъмни сили и разни врачки гадатели. Това, което Бог мразеше в Израел, беше духовното блудство. А точно това е духовно блудство. Да ходим по врачки, гледачки, по разни екстрасенси, по астролози, по не знам какви си. Ама ви сега, една сестра вика, всеки народен представител си има астролог, вика. Ама няма значение, то всеки народен представител ще го баламосва астролога, докато го заведе в ада. Аз не съм народен представител и не имам астролог и не ми трябва астролог. Не се заблуждавайте с тези астролози. Така че тая книга обърнете внимание, ако имате вкъщи, защото мнозина казва, о, това е на Петър Димков дъщеря му. Колко той е на Петър Димков? Тя обърка на жена, тя не знае какво говори. Йоанна, ти дигаш ръка. Да, за Мартин от Германия. Мартин от Германия. Рак на жлъчката и за Кирил, просто да му дадам. Мартин, нали? Да. Мартин от Германия, да се молим и за неговото изцеление. Един Мартин има от Свищов, също за него. Господ да се смири. И за Кирил. За нервна душата му и разум помага. Господ да ме даде. Да, кажи, брат Жоро. Страни мил се обади на нейния племенник Калоян, който се може му открили болест на Бехтерев. Това е някаква болест на периферната нервна схема, от която хората се парализират подобно на Паркинсона. Се молим за изцеление. За изцеление. Господ чува всички тия нужди. А, кажи. Молим за дрехите. Да, кой? За дрехите. А, брат Димитър се моли за дрехите. Не? Добре. А, Цецки. Нека да се помолиме в моето село. Имаме една служийка, която ми се отговорила за Бога. Баща е овчар, обаче Бога е изтерил от разсеки. Как е станало, не знам. Не ходят на църква, но така много си говориме, като мине покрай нас.
И разказа ми сега, като бях на село тия два дена, че цялата години наред е в кръвотечение обилно. И аз и съм дала мирния договор, говорили сме го за всички тези неща. И аз ви обещавам да се помолиме, Бог може би жената с кръвотечението. Вика сините ми, вече ме напуснах от това, тя е млада, от това кръвотечение и обещавам да се помолиме. И да се помолиме за моята кръстница, която така се е предала, тя е възрастна на 81 година, обаче така се е предала от рама на Бога, че който и да й кажа, приема и попива, и иска да чуе и да разбере всичко, което трябва да, да се моли за самата тя. Еми, добре. И миналия път тя не може да мърда от легото краката й, с краката. Обаче следващия път, като отидахме, след като говорихме, говорихме, че трябва да прости на там на дъщеря и на другия, който ми прави магия. Тя веднага се съгласява, веднага няма да пита, съгласява се добре-добре. Е, добре сега, това. Тя значи е по-сложна. Да, като отидахме, не че е проходила, защото не може да мърда, но ни посрещно чак на двора, нали, да ни отвори, благодаря на Бога. И така аз се казах, нищо ще се молим за теб, няма, за Бог няма невъзможно на колко си години. А и аз вярвам, че... И аз така вярвам. Моля? И аз така вярвам, защото викаш, тя е много възрастна на 81 и аз съм на 81. А брат Димитър е на 91 вече. Нали? И ние вярваме така, че за Бога няма значение. Годините, какво за Бога няма значение? Я обидете, ще ходиш и разказвам, ще ходиш и разказвам. Благодаря на Бога, бъде. Искам да кажа, защото аз най на петия бях отхвърлила, да съм се молила за нея, защото си мислиш, че сме секти. И не ходих, въобще години наред не съм ходила при нея. Но сега Бог си има план за нея и тя се е предала, само като я слушаш, все едно не знам колко време е ходила на църква и как иска всичко да изпълни, независимо годините. И да се помолим и за сърцето ви, и моето сърце, защото се изморявам на подхода, особено като се бъдва много се изморявам. Имам кашлица, не съм изтинала, така си мисля, не съм кихала, нали, вирус, не знае откъде дойде, но така отдавна лека по лека, така по кашлява, то си го се чува тук, лека по лека. И си викам, да, аз хода на църквите, пък не чувам другите хора да кашлят, пък аз също така кашлям, да, какво ли, не знае какво, моля се винаги Бог да ми изчисти, но сега в събота, в неделя, дружба, като се молихме, брат Христо, брат Ванчо, тъй там са малко, нали, се молихме. Аз не съм представила нуждата да се молят за мен и за кашлицата, но на брат този Ванчо каза, бе, аз не знам защо ми се даде, защото те ме чуха, че кашлят, нали. Не съм казала, молете се за мен, аз с тия билки, шипопите, да се моля на Бога. Обаче се даде, че нещо нечисто в мене има, заради тая кашлица, заради това съм кашляла. И аз се моля, Боже, открий ми кое е какво, защото може и да е възможно, не знам. Да се помолим Боже да открие какво е това. Сега вече малко понамалява, пия там едно нещо, не сиропи. Изписаха ми антибиотик, но не е плеомония. Но какво е тая кашлица, понеже на Панчо се даде сега, без аз да кажем се молим. Айде, той каза ти и за нея се даде, защото само тя е жена и за кашлицата да не е нещо, че нещо е нечисто. Нещо е нечисто. Ще се молиме, сестра Цецке, но не може за всеки комшия, за всеки около нас. Общо се молим. За съседите ни, за роднините ни. За... Добре, ако нещо... тръгнем сега за всеки един наш роднин и близък, да, какво става? Трябва да седим до сутрин. Да, да, Бог те чува и няма нужда от много приказки. Предлагаш я. Ето тая моя съседка на село. Господи, че ли помилва и то. А сега да кажа за тази Антуанета, понеже дадам дойдох на спирката, тази Антуанета, и тя сподели с мен това, което доктор го кажа. Аз чаках да кажа всичко, което. Обаче тя ми каза, че кълне много кълне. Да. Там Кремиковци, някакви хора кълнела, като и съм тръгнала. И вика кълна, викам, ми кажи го, като отиде в църквата, но чух, че не го казва. Че кълне. Какво? Мразвам, забрал, не помна и не знам какво да кажа.
И това нещо се боря с години и не може да се оправя. А каква омраза имаш? Еми така нападаме в това нещо, казвам, че го оставам, не оставам. Казваш, че прощаваш, ама мразиш. Омразата ме не пара. А защо те напади омразата? Нещо правят ли ти? Еми не знам, мисля, че ми правят нещо мъди или не знам. Той е дух такъв на... Той те кара да мразиш другите, за да не можеш да бъдеш освободена. Цялото тяло ме боли, такива много болки. Добре, много времето лети. Казвате нуждите на КСО. Кажи там, Димитре. За майка ми, сега майка ми имаше операция. Да. Майка ми имаше много сложна операция. Така, знам, ти ми казва. Ставите нещо. И един месец е операцията, ужасни болки, това нова, не може да спи, да качва човек. Помагам да се помоля на Господ да помисли и да се спи. Значи операцията не е сполучлива. Не е сполучлива, обаче... Обаче болки. Резали си коста, си сложили стара железна, и то си боли и по принцип. Добре, се молим. Антонио. За тези, че има хрема от 3-6 дена, и не му минава хремата. Не минава хрема. Молим се. Айде да се изправим, че то не е от край. Да, молете за Петър Велев. Да се молим за природните бедствия, имаше много градушки и тази торнадо. Сънувах сън, че идват големи дъждове, но дано да е благословение. Тия дъждове да са благословения. И двама мои роднини излизат от една кръчма и викат ела при нас. А, викам, при вас няма да е, защото аз не пия. Абе ти няма да пиеш, ти ще ядеш. Знаете ли какво значи това? Постоянното ядене е равно на алкохолизъм. Дявола вързва много християни с това да се яде, да се яде, да се яде. И това е алкохолизъм. Или е чревоугодничество, което Православната църква го е записала между смъртните грехове. Чревоугодничество. Да се тъпчете, да се тъпчете всичко. И ето, дявола ми предлага и аз да почна така да живея. Денем и нощем да се тъпча и да ям. Ела в кръчмата. Значи тия, които се тъпчат по цял ден, все едно са в кръчмата. Те са алкохолици. Защото претоварва черния дроб. Алкохола унищожава черния дроб, преяждането унищожава черния дроб. Запомнете го това. Преяждането съсипва черния дроб. По същия начин, както и алкохол. Това е болят булимия. Еми, отива към, какво Панчо го нарича, болемия. На, и особено не дейте тъпчете децата си, като не малки деца, тъпчат ги, тъпчат ги. И те станат после квадратни. Като не му се яде, не му давай, то ще огладне. То ще си огладне и ще ребри и тогава ще му дадеш да е. Но на мене Господ ме предупреждава, че ще имам такива, нали, съблазни сега. Утре, ако ще Господ, ще бъдем в Русе и като отидем в Русе и трапезата е сложена, паржоли, кебапчета, кюптета и айде дай брат Петър тук да хапнем и да... Но ще се молиме за братята в Русе, поканиха ни и ви моля, ако искате да изпратите много поздрави на Исус Пенчев и на църквата в Русе. Много мили брати и сестри са, пеят старите песни, с големо вдъхновение пеят. Помазание има страхотно, като се пеят старите песни по стария начин, а не тия модерни джазови инструменти, които размиват нещата. Размиват нещата. Кажи. Също и за майка ми да отслабне, защото е много така сварено с тегло и много години се боли. Еми, ще и кажеш по-малко да яде. Я се надеяс. Нож на гърлото, лепех на езика. И всички били
Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим Ти и за този ден, че ни опази живи и здрави, че ни доведе на това събрание, на което вярваме, че Ти присъстваш, Господи. Вярваме на думите Ти, всичко се освещава чрез онзи, който обитава Божия дом. Това е Божи дом, където се събира Твоите чеда, където се чете Божието Слово, където се молиме на живия Бог, където Ти действаш, изцеляваш, изобличаваш, поправяш, насърчаваш. Господи, благодарим Ти за всичко! Слава да бъде на името Ти! Ти знаеш всичките наши нужди. Искаш от нас да търсим първо Небесното, Божието Царство и Неговата правда и всичко останало ще ни се придаде, включително и здравето и силите. Казал си Твоето Слово, служете на Господа вашия Бог и Той ще отстрани сред вас болестите и страданията. Слава да бъде на името Ти! Господи, ето тези бележки символизират писмени молби, които братата и сестрите са написали, които аз ги прочетох пред Твоето присъствие и вярвам, че Ти ще ги приемеш и ще ги разгледаш и ще отговориш на всеки по-отделно според Твоята върховна воля. Слава да бъде на името Ти, благодарим Ти, славим Ти и Те величаем и се радваме, Исусе, на Твоето възкресение и Ти каза на Твоите ученици, радвайте се и сега се радваме, че Ти възкръсна и си жив. И ние сме вкусили и сме опитали и сме видяли, че Господ е жив. И сме били изцерявани и насърчавани и укрепвани. Господи, благодарим Ти за всичките добрини, които Ти си направил в нашия живот. Слава да бъде на името Ти, благодарим Ти. Молим Ти за нашите тежко болни сестри и братя, които са по болнични легла. Молим Ти за Цветелина, за съвършено изцерение. Молим Ти за другата Цветелина, за съвършен мир и радост и спокоен сън. Молим Ти за Сандра, за съвършено изцерение на духа, душата и тялото и спокойно да понесе тая химиотерапия. Господи, смили се за Твоя народ, слава Тебе, алилуя! Милост, Господи, милост за Христина Боже, смили се за Христина, върни, освободи и церия, мир да настане в дома на стара Розалия. Молим Те, Господи, за Марко, това момче, предстои му, още операции му предстоят. Духовни сили му дай, физически сили, и помогни му, Господи, да се върне от смърт в живот. И цери го съвършено, чуй молитвите на църквата, чуй молитвите на родителите. Господи, възкреси това момче, слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, благодарим Ти, славим Ти и Те величаем, Свята Тройца, един Бог в три лица. Молим Ти, Души Святи, сега да минеш от сърце на сърце, от глава на глава, с Твоята сила на изцерение. Молим Ти за силата на изцерението в Исус Христовото име. Изцерявай, Души Святи, изцерявай, премахвай главоболия, синузити, гастрити, колити, изцерявай бъбреци, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай генитали, изцерявай панкреаси, изцерявай кости, изцерявай стави. Молим Те за сестра Антония, изцери краката и костите и ставите и главата и цери, да дойде на себе си, Господи, да се опомни каквото е вършила, каквото е правила някакви окултни грехове, да ги изповеда, за да бъде развързана, освободена и царена. Молим Те за малкия Теодор, изцери го, Господи, да се махне тая кашлица и тая хрема от него и той да бъде здрав и царен в правите на Исус. Господи, помилвай Николай и освободи го от цигарите.
Молиме те, благослови Господи Цветелина и дай съвършен мир в душата й, че нищо лошо няма да се случи, когато тя на Тебе уповава. На Тебе разчита. Молиме те за сестра Марта и Николай. Молиме те, Господи, за Твоите люди, които са в чужбина. Молиме те за Иванка в Гърция. Да бъде Твоята воля за тая операция. Смили се, Господи, и да бъде по Твоята воля живота й. Господи, помилвай здравка в Италия. Бъди с нея, ръководи, пази и помагай. Молиме те за Петя. Господи, цари, освободи от това заболяване. Милост, Господи, за този наш брат, който е в Велико Търново и на количка. Малко се е подобрил. Господи, укрепи вярата му. Молиме те за Мартин в Свищов. Мултиплена склероза също малко се е подобрил. Молиме те за съвършено изцерение. Молиме те за брат Петър. Изцери го, развържи го и освободи го. Господи, милост, Господи, за Мартин в Германия. Развържи го и цари го, освободи го, спаси го и помилвай го. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти. Алилуя, слава Тебе, Господи! Милост Исусе, смили се на Твоя народ, опази България от природни бедствия, от катастрофални земетресения. Опази България от терористични акции. Господи, разкривай терористите на време. Мъдрост, знание, смелост, мъжество дай на полицаите и на войниците да разкриват терористите и да ги обезвреждат на време, Господи. Опази страната ни и народа ни. Опази този народ, Господи, помилвай ни. Опази ни от катастрофални наводнения. Не допускай, Господи, отведнъж да се изсипе много дъжд, за да не ни залива и да ни отнася. Милост за Твоя народ, милост за ония, които са болни от различни заболявания. Моля Те, Господи, изпълвай сърцата ни с мир и радост. Подарявай ни мирен и здравословен сън. Подари мирен и здравословен сън на Цветелина. Господи, помилвай, а слава Тебе. Молиме Те, Господи, сега. Мини от глава на глава, мини от сърце на сърце. И както си ни обещал, че последно време ще изливаш духа си на всяка твар. Излей духа си върху нас. Изпълни ни със силата си, Душе Святи. Изпълвай ни с присъствието си, Душе Святи. Алилуя! Алилуя! Слава да бъде на името Ти! Господи, ръководи ни, пази ни и помагай ни. Слава да бъде на името Ти! Моля Ти за всяка предложена нужда, за всяка нужда предложена това място. Молиме Ти за тази съседка на сестра Цецка. Развържи, освободи и цария. Молиме Ти за Любослав. Развържи го, освободи го от бесовете и цари го. Господи, помилвай всяка нужда. Молиме Те за Боромира, Боремира. Развържи от дух на лакомия, пустия на свобода и цария. Господи, да не погине, да не съсипе здравето си. Развържи я, Господи, ако има и други такива. Молиме Те за майката на брат Димитър. Оперирана е, но болките продължават. Помогни да намали килограмите, да намали яденето и храната, за да бъде по-лесно развързана, освободена и царена. Сине Давидов, смили се за Твоя народ. Молиме Те, Господи, за тази нужда на нашия брат. Той иска неговата съпруга да заеме в църквата стола, който е до него. Доведи я в църквата, обърни сърцето й. И ние Те молим и за всички такива наши роднини, които са далеч от Теб. Обърни ги към себе си, привлечи ги към себе си, прибави ги към спасяващите си.
Слава да бъде името. Молимите за всяка тайна молитва, предложена на това място, Господи. Молимите, Господи, за майката на Калинка, също да бъде и церена и възстановена след тия операции. Господи, помилвай я и смили се за нея. Сина Давидов, помилвай ни, слава Тебе. Господи, разреши проблемите и на брат Христо. Разреши и нашите проблеми и моля Те, бъди с нас в утрешния ден. Опази ни в пътуването от пътно-транспортни происшествия. Подготви почвата в Русе, където отиваме, душите да бъдат готови да приемат това, което имат и да им кажеш, за да бъдат развързани, освободени и церени. Благослови пастира Исус Пенчев, Господи, помилвай го. Благослови сина му, благослови целия му дом и род. Господи, смили се за нас. Бъди с нас, ръководи ни, пази ни и помагай ни. Слава да бъде името Ти. Благослови тия деца. От Ветрен дол, Господи, съвършено и церение и освобождение. Също и от Пещера. Братчето и сестричето и двете сестрички и майки им, баба им в другото семейство. Помилвай ги, пази ги, употребявай ги на Божията нива и пази ги от лъжи учители. Слава да бъде на името Ти, благодарим Ти. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. И не ни въвежда и в изкушение, но избави нас от лукави, защото е Твое царството и силата и слава от веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Син Божий, единородни, Който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, Роден, не сътворен, един от същите Отца, и чрез Твоето всичко е само, Който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се съвърши от Духа Святого и Дева Мария и стана човек и е раснал от земята и жонки от делата и страда, и е погребана, и възкръсна в третия ден според Писание, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да се живи и мъртви, и царството ми ще има край, и Духа си пахва, Господа, животворящия, Който от Отца изхожда, Буду се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина. И Който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за обращаване на грехове. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. За дрехите. Брат Мисо. Отче Святи и Праведни, благодарим Татко,
всички недостатък, че това е благодатно и Христо, че сме разживени с Ним, който връзка се завеса и открита. Който е чин престола на Твоята Бога. А ти казваш слово, че престолно ме отказа Божия Бога. И между мен пред този престол от събрата, името на Твоя възживен Сун, и ти благодарим, че можем те всяко време, на всяко място, да представим своите нужди. Ти си застъпваме за нуждите на тези люди. Тези брехи представляват тези това. Те са лъде. Ние не знаем нищо. Но пред Тебе всичко. Ние знаем от Твоето слово. Ти няма праведен човек на земята, който е доживял да не е съгрешен. Но ние знаем от Твоето слово, че Твоят възлюбен Син, Господ Исус Христос, понесе на Голгофския кръст не само греховете ни, но беше натоварен с нашите болести, с нашите немощи. И ти казваш чрез Твоята, неговите рани ние се изцерих. И тези люди са изстрани в раните на Господ Исус Христос. И сега ти се молим, Отче Благи, че с силата на Святия Дух да подействаш със Сатана, да възбудиш тази вяра, че те са изстрани в раните на Господ Исус Христос. И ти се молим, Отче Благи, да изпратиш Твоето Слово, това Слово, с което си създал свето време, това Слово, което си създал не наш човек. Предношно Твое Слово, което е Твоето. И ти повикваш действително същество на това, което не е същество. И сега ти се молим да изпратиш това Слово върху тези люди и те да бъдат съвършено изстрени. Амин. Ти казваш, че чрез Твоя Пръвеца изпраща Словото си и то висира. И ние вярваме това молби се. Изпрати Твоето Слово и тези люди да бъдат съвършено изстрени. Духове, духове и болести, като причинявате тези страдания. Заповядам ли в мира на Господ Исус Христос, напускате телата им, напускате Богите им, напускате душите им, напускате телата им, напускате техните умове. И ги слагаме под кръста на Господ Исус Христос. И ви нямате нито дял, нито чест. Вънзрава, отивайте там, като Бог е предал място за вас. Амин. Не се връщате никога. Не обръщате никаква друга душа. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Съвършено време за слава на Господа. Амин. Амин. Така, може да седнете, ако има нещо видение, откровени, да бъдат изповядани. На молитвата, която ти се молиш общата, някаква светла, почти бяла тръба така, от нея тръгва вода, а ако у нея леки черни ръце се стремат да запушат тръбата, да хванат тръбата. Ами Господ дава благодат, дава Словото си, но около нас има сили, които искат да ни разсеят и да не, да не го приемат. Това отлучава. За стран Тония, ти знаеш там, има едни крикове. А, тип, за нея? Да, крокодил, крик, такъв сравнително голям крик, стар. Така движи се, дига се, сваля се, дига се, сваля се. Тръгва да дига. Да, ами да това дига. Е духовното и състояние. Ту се укрепиш в вяра, ту се провалиш. Да. Няма да гледаш на това, което е,
ще гледаш на Господ. За болестите, като почна да сменяваше и брат Петър и преди него, виждам някаква така дебела гасеница, така тъмно кафява, ама с много крака и се казва стоножка. И тя тръгва така от мене нататък да излъза на нека. Да се маха. Мултиплена склероза. Не само за брата, и преди него имаш. За няколко беше. 90% са демони. И сега... Но специално за мултиплената склероза искам да чуете това, че това са сексуални демони. Имах сексуални грехове или самия човек, или родители, или деди и баби. Да го знаете това. Те не могат да определят какво е лекарите, мултиплена склероза. Нали? И така че тия хора, които ме послушаха и си кажат, и се покаяха, и си говорят, и споядат греховете си, имат подобрение, обаждат се, единия, втория, третия имат подобрение. Тие, които казват, не си спомням да съм извършил такъв грех, как мислите, дали има човек на планета, който да не е извършил никакъв сексуален грех? Аз мисля, че е само Исус. Ама е срамота да го признаем. Това апостола пише до коринтяните, сега до което прочетах. Блудство и прелюбодейство. Съжалявам, че трябва да го кажа. Вчера говорих с една сестра, като дойдох между евангелските християни, леле, къде съм аз? Православна християнка. Тия хора са светии. Те са светци. И пастирите казват, светиите в София, светиите в Бачо Киро, светиите в... на Боли на Ливата. Обаче, като се запознах с тях, вика, оказа се, че около 60% от тях си имат любовници. Имат си мъже и си имат любовници. Тия светии. И какво пише тук апостол Павел? Къде отивате? Любовници. Айде да не говоря колко ми се обаждат по телефон. Не ме ли виждаш каква съм, хубавица, не ми бе, какво сте, гледам бе си. Абе, какви хубавици сте бе? Давай. За дрехите, химическите лаборатории имат такива стативи, на тях се поставят епроветки, в случай една коба. Да. На статив коба е отдолу един спиртник, грее нещо. Грее вътре, течността е бистра. Еми, подгрява се нещата за дрехите. Какво може да подгрява? Молитвата. Като носите една дреха, брат Димитър се моли, ние се молим. Ама и вие се молете, като занесете тази дреха и направете една молитва при болния, молете се да се подгрее още малко. По повод на дрехите, виждаме една жена, която пере дрехите с сапун. И след това се вижда един кръст, обаче в мъглявина. Преди да вземете дрехата, преди да я занесете, кажете на човека да си изпере дрехите. Как? Като изповяда греховете си. И ги оставите. Дайте му един мирен договор и му кажете, гледай си тук къде се имаш и се моли, Господи, прости ми това, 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 това. И после като се помолиме тук на тия дрехи, ще има резултат. Каза Иванка, виждам една лодка без мотор и без весла. Седи вътре един човек и лодката е в тихи води. Там им е добре. Така. За... Втория път, когато се моли да мине Бог от глава на глава, виждам, че си облечен в бяла престилка. Пред тебе има един бял леген с вода и ти си се навел. Може би сте молили за освещение на водата. Еми да ни поръси Господ с Исоп, за да бъдем чисти. Така. Въза Русе, братята в Русе. Значи седиш до едно место, на което има тучна зелена трева и много шарени лалета.
в символа на вярата. Първо виждам, когато се молиме за Исус, икона, а след това за Свята Вселенска и Апостолска църква виждам един храм с голям купол, който е златен. Една Свята Вселенска и Апостолска църква. Една! Това е друго няма. Да благодарим на Бога за благоприятното и хубаво време, да има плодове, зеленчути, храна за бедните хора. Благодарим, че отново падна благодатния огън, което показва, че Бог все още ни търпи. И за семействата, за близките, да се молиме и да пребъдваме. Благодарим на Бога. Искам да ви кажа за Русе. Разпете, на който се молихте за дрешките и Дух Свети ми говори. Моли се за дрехите! И аз се молих, благодаря на Бог. Молете се всички за дрехите. Не дейте чука само брат Количев, нали? Ама го слушайте дори той да се моли. Поне казвайте амин. Вашето амин има сила. Искам да ви кажа за Русе. Значи миналото година бехме в Русе. Те пеят тия старите песни по стария начин. Без никаква джазов такъв акомпанент и такова помазание има по време на песни. Огън, огън помазание, разбирате. Защото тия песни са молитви. Те са с много добро съдържание. И може би те единствени там са ги запазили и като пеехме чувстваме страхотно помазание. Ето е. Зелената тревичка за овците. Не слама, а зелена трева. Лента, тия неща. Затова ви казвам, не се увличайте по джазовите песни, които ги вкарват по църкви. Не благоволи Господ тех. Запомнете го, че дойдете, да... ще дойде време да го разберете. Добре, брат Антон. Сега молихме си началото за две цветелини. Една цветелина, втора цветелина. Ето е едната цветелина. Ето. Да, и... За Сандра същото, едно и също. Един локомотив черен, пуфти от тия старите, работи, върви. Какво черен е? Локомотив. От старите, от старите локомотиви. Пара. Пара. Да. Това е за тримата, беше едно и също. Вижда го постоянно, върви. Под пара си много намали парата малко. Успокои си. Успокой се, защото ти сигурно си като локомотив. Търси се, а сега какво ще стана, как ще върви. Успокой се, бе, остави се в ръцете на Бога. Ето ме, Господи. Ето ме, Господи. За Антония една дебела змия стега. Нали знаеш, като се навини, да. Тя почва да стега. Е, това е за нея. Ами стягате, Господ, за да те обработва нещо. Нещо те обработва. Петре, то змията е... А? Змията е демон. А, змията я стега. Аз разбрах стяга. Аз разбрах стяга я стяга. А, тя змия е стяга. Еми демоне. Еми то дебело. Отричай се. Виж какво. Ти казва, че някой път губиш и разсъдъка си. Губа, да. Има нещо, което криеш. Чуваш ли ми какво ти говори? И ако не го изповядаш, ще се будиш в ада. Криеш нещо. Изповядай го на сестра Розана. Изповядай го, кажи го. Това дето го криеш. Защото си мисли, че Господ ще така ще минем между капките. Толкова време се молиме години наред за тебе, ти криеш нещо. Има нещо, което не изповядаш. Чудесно. А? Чародейство. Еми чародейство, ама какво чародейство? Изповядам, какво чародейство? Аз те питам, правила си магии. Тук има 14 сестри, казаха, че са правили магии за любов. И те са освободени. Гледала съм на карти преди години. Какво си? Гледала съм на карти. Гледала си на карти? Да. Само това ли? Да. На кафе гледаше? Не. Не. На врачки ходи ли? Ходих на една жена ми гледа на карти, Олга.
Ма то беше отдавна. Няма отдавна. И сега един по-неудобен въпрос. Имала ли си връзка с семеен мъж? Да. Жен? Да. Е, оттам ти са проблеми. Съжалявам. Вие знаете какво значи това? Да влезеш в клетката, в семейство и да разрушиш едно. Разруши ли се това семейство? Не, не. Не се разруши. Ама е, това е густо за смърт. Това е грях за смърт. Грях за смърт. Разберете го това и сестри и братя. В правилника на църквата, която е била в първите векове, е съществувала така наречена епитимия, наказание за греховете. Ако един човек извърши блудство, наказанието е 6 години лишаване от причастие. Отлъчване от църквата за 6 години. Ако извърши прелюбодейство 15 години. Ако убие човек, пак 15 години. Счита се, че влизането в едно семейство, извършването на прелюбодейство и убийство на човека е една и съща вина. А много хора си казват, нали, говорили сме, болни, страдат от тумори, от раци. Имала ли си връзка с семеен мъж? Имала съм. Еми, ако не бех аз, той щеше да си намери друга. Ама другата щеше да бъде на твоето държе. Разберете го, това са смъртни грехове. Не си играйте с огъра и не дейте да мисли, че ми се размине. Няма да стане, Бог държи за семейството, за клетката в обществото. И ние виждаме по целия свет какво става. Разкапване на общества и на държави. Е, по тая причина. И сега тук енчо Бог да го благослови. Най-големата дарба, която Бог е дал на човечеството, е сексуалността. Това ли е най-големата дарба? И тия, които така мислят, ще се събудат, дето не трябва. Ще се събудат, дето не трябва, и защото го читат, че нищо не е. Ами, вика, една авантюра. Да, да, една авантюра и та авантюра ще събудиш вада с една авантюра. Бягайте от този грах. Бягайте като от огън. Бягайте. Добре, има ли други? Има още. За петия виждам едно дърво или съд, обаче мога да разбера черешки или са вишни. Да. Ви са така на дръжците. Черешки или вишни са, не мога да разбера. А това е за цецката? А не, за петя. Зрели ли са? Зрели ли са? А? И не ги виждам дали са зрели. Са а за петя? За петя, да. За пепи, а за пепи една папка, брат Петре, папка и вътре някакви листа. Ма не знам каква е папката така сложена. И вътре някакви листа, кой има вътре, не знам. Кажи му, той може да се сети. Папка с листа вътре. Може да е писал нещо, може да е забравил нещо, може да е обещавал нещо. Или да е направил някаква... някакъв оброк пред Бога. Не си спомня. Не, аз викам, не съм имал никаква връзка с тези хора, не съм общувал, само да си ме виждал веднъж. А той може да е забравил. Ами да, може. Галя, той беше ли при Мария там, тая, фалшивата монахиня? Не съм го виждала. А? Не съм го виждала там. Не. За само веднъж съм я виждал. Ама там, ако на нея обещал, той може да е забравил. Да чете по 500 страници от Библията всеки ден. 50. По 50. Защото той на два дена по 500, за два дена ще е проблем. По 50. По 50. И като обещаваш и не можеш да го изпълниш, и шамарите идват. Внимавайте. Казвам това, за да знаете, ето Цветелина е направила едно обещание в църквата и казва, това не е оброк, това е обещание. Внимавайте, в църквата влиза и прави обещание пред Бога. И после като не го изпълни, идва шамар и пише го в Библията. Синко, защо ти да даваш оброк пред Бога, да обещаваш пред Бога?
и след това да кажеш грешка. И така да разгневяваш Божия ангел. И Божия ангел те шамросва след това. И оле, откъде ми дойде? Ма не дейте да правите никакви обещания. И бъдете внимателни. Повечето сестрите са обичащи ми, обичам. Обещай ми еди какво си. И той обещава. И като обещай, не го изпълни, шамар. Обещава. Добре, натам. И тук за човека, където искаше да се запълни стола до него. Да. Бурни вълни и една дебела змия като питона, ма така вътре бушува, заедно с морето бушува е така. Еми света, така е, тая вълна, тая змия не иска хората да напускат света и да идват в църквата. Тя ще се съпротивлява. Тя ще се съпротивлява, тая змия, но Исус ще смаже главата и. Ако ние извикаме към Исус, Господи, защити жена ми, защити детето ми, защити от тая змия и той е мощен да ви защити. Добре, по-натък. Има и още нещо, брат Петре. Той дойде към мене като откровение, може би. Миналия месец пътувам, отивам на работа. И нали отивам на работа? Да. Давая се. И в умът ми идва следното нещо. Не може да се продава Божията благодат. И аз разбирам, че това става въпрос за касети, за дискове, за такива неща. Примерно на събрание, нали? Продават се такива дискове. Обаче да. Чувам, не може да се продава Божията благодат. Това е. Не може да се търгува. Не може да се търгува. Така беше, не може да се продава. Това го разбирам. То може да се продава, но на цената на, на диска. Ако тая цена е 1 лев, а ти искаш 5 лева, тогава какво правиш? Търгуваш. Е, бе, Петре, това го разбирам, това казвам. Сега, нали, нито съм се молил в момента, пътувам и това ми идва като така. И още нещо, да прослава Бога, Бог ми изцели окото. Слава на Бог. Е, малко. Добре. Ела напред. Може ли аз да кажа, през цялото време, докато, айде да не е през цялото време да не си разбира. Брат Димитър, когато ми се молеше, виждах един образ на мъж, някакъв около 40 годишен мъж с брада и мустаци черни и тук без деца. Но през цялото време тази физиономия беше пред очите. Не знам дали там в деките имало някой такъв с нужда. Може някой да е помагал. Некой ангел. Кажи. В началото на молитвата за Господ да отнеме всички болести и немощи. Да. И видях някакъв такъв мобилен, ама голям. Какъв са? Като смартфон. Мобилен телефон. Като че не работи. Сестрата вижда мобилен телефон, когато се молиме Бог да ни освободи от всички болести. Какво означава това? Ами намалете минутите. Много от болестите идват от този телефон. Облъчваме се, облъчваме се, облъчваме се и после оле какво става. Намалете минутите. Разберете го, хората го говорят, предупреждават. Стивансън, швед. 18-та, между 18-та и 20-та година, той пророкува и казва 50% от жителите на Европа ще бъдат болни от рак. Причината са телефоните. Запомнете го това. Телефоните с часове на главата тук, бър-бър-бър-бър-бър. И не може да се откажа. И сега брат Христо ще казва, ми и слушалки слагайте. И слушалките ви облъчват. Хората казват, че дори като на 2 метра от тебе, ако е на масата, пак те облъчва. Пак те облъчва. Е, на главата още повече. Ма не можете да се откажете, защото то е станало като наркомания. Погледнете, сядам в метрото, един или двама са без телефон. Веднага отварят, вадат и почват. Почват да играят игри. И това ги облъчват. Не могат да се откажат.
Не могат, защото са вързани. Защото те са свързани с духове. Казвам го това, не, ако аз съм го измислил, това са група шведски учени, които ги подгониха за тая работа и ги заплащат и ги убият, тия, които продават GSM-и. Че ще ги ликвидират? Между 18 и 20 година 50% от европейците ще бъдат болни от рак. От телефоните. И аз съм дължен да ви го кажа. Може мен да ме подговорят. Добре. Други има ли някакво откровение? Чакай, Филипа. Боримира, Боримира ли беше дето е с яденето? Боримира и аз. Виждам един вълк, понеже болестта се казва болемия или вълчи апетит. Вълчи апетит. Вълк, пазете се от вълка. Аз като дете видях един вълк, той не ме изяде, ама сега лакомията да не ме изяде. Добре, някой дигаше ръка. Да, кажи, брат. При изповядане символа на вярата видях една огромна чепка с червени плодове. Червени плодове. Да, не съм изпознати, не съм виждал такива плодове. Приличат, беха с симетрична форма, приличат нещо от типа на батладжан, но в по-мален вид. А кога го видя това? При изповед символа на вяра. При символа на вяра? Да. Еми, дава плодове символа на вярата, бъдете сигурни. Бъдете сигурни. Руснаците твърдат, че при повтаряне символа на вярата три пъти на ден не ги ловят магии. Не ги ловят никакви магии, защото вие изповядате триединния Бог, всичко това го вярваш и като дойде някакъв нечестив дух да те атакува, той бяга. Сега не ви казвам три пъти на ден, ама и да го правите три пъти в ония, които се оплакват. Нападат ме духове, ето ти, повтарай символа на вяра три пъти на ден. Друг, нападат ги духове, другите не ви нападат, спете спокойни. Но на мен е Пламен ми каза, че като имал някакъв проблем и почва да говори отче наш и не може да го каже, стига до некъде и главата му заминава на друго ума. И каза, ще го кажа, дяволе. И на петия път вече го казва цялата молитва. Какво означава, че те разсейва лукавия? Ами има някакъв дявол до тебе и той те разсейва, за да не го кажеш. Също той със символа на вяра. Механическо с устата може да го кажеш. Но то трябва да мине тук през сърцето, че го вярваш, че е така, че е единосъщен с Отца, че е светлина от светлината, че е разпънат при Понтий Пилат, че е страдал, че е умрял, че е погребан срещу и е възкръснал според писанието. Всичко това да минава през сърцето, че го вярваш, а не само да го говориш. И тогава нещата се променят сега. Ние се молим и с молитви, не само с символа на вярата, но и други молитви, които имаме в момента и имаме нужди. Казваме ги пред Бога, той преценява. Добре. Нека. Кой дига ръка? Бе, по-добре. И нещо да дига. Аз искате нещо. Зад тебе има една ръката. Ама брата пред мене. Брат Тодоров. По повод видението на брат Тодоров. За благодата. И има места, където се извършват молитви, има и служба и се събират пари за това конкретно. Това е опит да се продаде нещо, което не са го получили с купуване. Така, в църквата има един грах, който се казва Симония. Симон поиска от апостолите да им даде да им даде пари, за да получат Святия Дух. И той какво каза? Да се провалиш ти и парите ти, защото си помислил, че Божия дар се получава, може да се купи. Е, това нещо е, не може да се продава Божията благодат. С пари няма да стане, няма как да стане. Ако някой мисли, ето, ще ви дам тук 1000 лева, молете за мене, Божията благодат да дойде върху мене. Няма да стане, защото
ние не разполагаме, раздаваме Божията благодат, а я раздава Божия Дух, както на Него е угодно. А Божия Дух не борави с пари. На Него пари не му треба. Господ каза, всичкото злато е Мое и всичкото злато е Мое. Нали, какво ще стане? Но тук брат Тодор е прав, че има молитви срещу заплащане. И затова пък ние предупреждаваме на нашите събрания да не се дават пари. Обаче никой не ни чува и може това да се отнася също. Казахме тук да нема каса за събиране на пари. Защото излиза, че ще дойде някой, ние ще се молим, той не знае, ще мине там и си пусне пари. И се е платил за молитвата. И такава молитва няма да се изпълни. Разбрахте ли? Нали? Наложихте се, голема каса направихте, пак да има там нещо да капе, да някой там да пусне. Няма да има, разберете го. Ето, аз ви казвам, че сега в Пруса имахме спор там за десятък. И тая, не, от Бога е десятък, какво ще правим без десятък? И сега са закъсали, нямат пари. А ние винаги имаме. Ние винаги имаме. Колкото ни трябва. Не ни трябва да ставим милионери, но като дотреят пари, имаме. И сега, пускайте тук климатиците да е топло на хората. Веднага, когато дойде съобщението за парите, веднага пристигат парите за климатиците. Разберете го това. Бог ги праща. А когато правите икономии, няма да прати Господ пари. Няма да прати, хората ще мръзнат тук, ще се стискат, ще се обличат това време с зимни дрехи, зимни обувки. И казвам и аз, нали, и казах го един ден тук, нещо уредяха хората, нещо става. Не ни одобряват ли какво става и 5-6 души ми се обадиха и казват, няма да идваме, защото ни е студено. Идваме на боли на ляг, краката ни се измръзнали и ние се разболяваме. И настиваме от боли на ливада, хремата е готова. Не правете икономии от това, защото ще дойде време, когато Господ ще каже, студено ми беше и не ме затоплихте. Ма къде те видяхме? Еми на боли на ливада. Видяхме те на боли на ливада и беше ми студено и вие не ме затоплихте. А имаше начин да ме затоплите. Седейте прави такива сметки, моля ви. Добре, минаваме към втора част, нали?